върши Бог чудеса и сега. Върши Бог чудеса и сега, и сега. Той пак същия, какво е бил преди. Вчера, месия, кога, той остава същия. Ние вярваме това, върши Бог чудеса. Много хора питахме навсякъде в света, защо не стават чудеса, както някога. Но вярвай днес на тази земя, върши чудеса, защото той е същия, както някога. Бог чудеса и сега, и сега, той пак същия, както е бил преди. Вчера, днес, всякога, той остава същия, ние вярваме това, върши Бог чудеса. Трябва своите нужди да кажеш на Христа, Бог иска в тебе вяра да има всякога. И той ще ти помогне, ще те освободи. От днес не се съмнявай и го вярвай ти. Върши Бог чудеса и сега, и сега. Той пак същия, както е бил преди. Той остава същия, ние вярваме в това, върши Бог чудеса.
се изправим, да се помолиме за България. Който може, който не може, може да седи. Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, поклон на Твоето свято име, то рече Господарю на Вселената. Благодариме Ти, че изпрати Твой единороден и възлюблен Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос, да страда, да умре на Голгота на кръста и да възкръсне за нашето оправдание. Ние сме събрани в Неговото име и идваме при Теб в Неговото име. Отче святи и праведни, погледни на нас през кръвта на Исус и през жертвата на Твоя Син. Приеми ни, помилвай ни, благослови ни, Боже! Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Ти знаеш, че тук има болни хора и ние Те молиме, погледни на тях. Ето Твоя Син е казал, ако двама се съгласат да поискат нещо в Твоето име, в Неговото име, от Тебе, Отче Святи, ще им бъде дадено. Ние сме повече от двама. И искаме тия болни хора да ги помилваш, да ги изцериш, да ги спасиш, да ги запишеш в книгата на живота, на небесата и освен тук на земята, да бъдат и през вечността с Теб, Отче Святи, и с Твоя единороден и възлюблен Син. Молиме Те, не ни лишавай от небесното Си царство и от Светия Твой Дух. Господи Исусе, дай ни благодат за говорене, за слушане, за хваление, за моление, защото без Твоята благодат сме нищо. Молиме Те, бъди милостив към всеки един от нас, бъди милостив към домовете ни, бъди милостив към България, Господи, слава Тебе! Молиме Те, Господи, благослови България, защити България от външни и вътрешни грабители и врагове. Господи, запази България, прослави се в България. Слава да бъде на името Ти. Благослови подобни събрания в този град и в цялата ни страна и в целия свят, където са събрани в Твоето име, изливай Твоята благодат и пращай силата на Святия Дух. Понеже си ни обещал, че последно време ще изливаш Духа си на всяка твар. Затова Те молиме, Отче Святи и праведни, изливай Духа си върху това събрание. Халилуя! Халилуя! Слава Тебе, Господи! Нито една душичка, която е прекрачила прага на това събрание, да не си отиде, Господи, такава, която е дошла, но да си отиде обновена, изцерена, насърчена. Господи, слава Тебе! Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин! Когато се моли на болните, на ракетата и тръгне пред мене. Молитвата е приета, болните да я приемат. Когато се моли за България, да. На обед реших да се помолвам и се моли да не летам само за храната, обаче виждам в видение огън гори и в този огън едно знаме, там пише слава на Бога, пее заедно с Марсота, почва да гори. Да. А сега се повтори видението, пак огън гори, обаче имаше едно знаме, пиратско знаме, черепи кости, черно, то почнава в пламъците да гори и след това е едно друго знаме с една петилуцки, то почнава да гори и така, изгарят тия антихристски знаци и елементи. Господи, очисти България. Като сте моли на грабителите, искам да прославя Бога, защото монополистите от електрификация са намерили уж скрити резерви, големи пари, които... Какво са намерили? Скрити резерви от пари. А, скрити за резерви. Да, къде са ги намерили? Ние да намериме некъде. Да не увеличават тока, защото трябваше от 1 юли тока да се увеличи. И те обаче от страх или от какво, от 80 милиона, 100 милиона са намерили и няма да увеличават тока. А, браво. Те са които се занимават.
88-ма песен. 8-8. Има сила, чудотворна мощ. Пречудна мощ, се кри в кръвта, на зло свободна желаеш ли ти. Пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта, на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа наглица. Правда, слава, мала, искаш ли ти? Мощ, пречудна мощ, се кри в кръвта, над страст победа жила. Пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта, на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Мощ, пречудна мощ, се кри в кръвта, истинодни изчезнащи вси. Пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта, на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Христу да служиш, желаеш ли ти? Мощ, пречудна мощ, се кри в кръвта, Него да славиш, желаеш ли ти? Пречудна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта, на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Сега мирувай, когато се пее и се споменава името на кръвта, не дай да пляскаш и да се държиш. Сутринта ми се обади една сестра и казва, има един клип, вика, поснах по интернет, Отче наш, и затова търса да изпеем Отче наш. И дават един клип и един момиче да се кълча там и Отче наш. Какво е това? Лигавщина. Пред Бога се стои мирно и тихо, Отче наш се пее. И се лигава там да размотават нещата. И другите млади, айде по тех. Какво е това? В църквата се стои мирно и тихо. Има ли Отче наш ли? Се могат, се милостиви. Моля? 158. Се милостиви Отче наш. Не ги изследвайте тия. Наистина има такива църкви, пляскат, крякат. Thank you.
искаме. Ще разгледаме 5, 6 и 7 глава постепенно. Некои наричат проповедта на планината на Господ Исус Христос, конституцията на християните. Той на планината даде основни неща, които християните трябва да изпълняваме. Да изпълняваме. И по това християнството се различава от всички останали религии. Затова ще започнем от 5 глава, 6 и 7 глава. Там на тая планина Господ Исус Христос каза основните неща, които ние трябва да правим. И така започваме от 5 глава. А Исус, като видя множеството, възкачи се на хълма и когато седна, учениците му дойдоха при него и като отвори устата си, получаваше ги, казвайки: блажени нищите по дух, защото е тяхно небесното царство. Блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Блажени, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се наситят. Блажени милостивите, защото на тях ще се показва милост. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блажени миротворците, защото те ще се нарекат Божии чада. Блажени гонените заради правдата, защото е тяхно небесното царство. Блажени сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас лъжливо всякакво зло заради мене. Радвайте се и веселете се, защото голяма е наградата ви на небесата. Понеже така гониха пророците, които бяха преди вас. Вие сте солта на земята, но ако солта обесолее, с нищо не ще се осоли. Тя вече за нищо не струва, освен да се хвърли вън и да се тъпче от хората. Вие сте виделината на света. Град поставен на хълм не може да се укрие. И когато запалят светило, не го турят под чиника, а на светилника, и то свети на всички, които са вкъщи. Също така нека светне вашата светлина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Да не мислите, че съм дошъл да наруша закона или пророците. Не съм дошъл да наруша, но да изпълня. Защото истина ви казвам, докле премине небето и земята, ни една йота, ни една точка от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. И тъй, който наруши една от тия най-малки заповеди и научи така човеците, най-малък ще се нарече в небесното царство. А който ги изпълни и научи така човеците, той ще се нарече велик в небесното царство. Защото казвам ви, че ако вашата правда не надмине правдата на книжниците и фарисеите, никак няма да влезете в небесното царство. До тук половината. Следващия път, ако сме живи, ще продължим. Добре. Може да седнете. Докато другите религии учат хората да бъдат велики, да бъдат мощни, да бъдат силни, да бъдат не знам какви, тук Исус изведнъж стъписва хората и казва: блажени нищите по дух. Блажени нищите по дух. И слушах едно предаване по радиото и там един писател: ма как може да са блажени нищите по дух? Защо? Как така блажени? Великите са блажени. Мислите ли, че са блажени Наполеон, Хитлер и Сталин? Само да може да погледнете да видите къде са. Ще видите колко са блажени. Колко са блажени. Нишите водо. Защо са блажени? Защото техен защитник е Бог. Техният защитник е Бог. И затова са блажени.
Те не разчитат на себе си, те не разчитат на знанието си, на ума си, на ръцете си. Те разчитат винаги на Него и Той ги храни, и Той се грижи за тях. И Той ги изцерява, и Той ги благославя, защото те, нищите по дух, са смирени човеци. Те са кротки човеци, смирени. А какво казва писанието? Бог дава благодат на смирените. А се противи на горделивите. И тук много често предлагат да се молим, братя, Господ да ни даде смирение. Ми смирете се, какво смирение да ви дава? Защо Бог да ви го дава? Смирете се, наведете се, укротете се пред Бога. Защото Той дава смирение, ама знаете ли как го дава? С шамар. Като се навири някой глава, шамароса го и той се смири. И се смири. Блаженни са нищите. Как може нищите? Велики ли са блаженни? Какви велики? Защо се стремите към величие? Чо е величието? Чо е? На кого е? На човеците? На Бога е величие. Колко пъти ги говорим тия примери, но ще продължим да ги говорим за тия, които не са чули, защото ни чуват по интернет по целия свят. Велики човеци, когато Наполеон немал пари за войната и неговия министър на финансите му донесъл тютюн от там индианците и казал: почвай да пушиш и ще видиш какво ще стане, колко пари ще съберем. И той запалял, почнал да пуши, се закашлял. И го види: ти луд ли си, бе? Кой ще го пуши тоя дим, бе? Абе, само да кажем, че Наполеон пуши, ще видиш какво целият свят ще почне да пуши. Великият Наполеон пуши. И така събрали парите. И Наполеон става велик. 8 милиона европейци са загинали от неговото величие. И стига до Москва и когато го подгонват от там руснаците, нали, казвал съм ви, че е писал на знамето си: Христос да си гледа небето, земята ще бъде на Наполеон. Небето е на Христос, земята е на Наполеон. Но като го подгонват руснаците от и той бега към полската граница, заредал цялата армия, с една малка група негови хора, руснаци са написали на едно знаме, дето го гони: камшика е на Господ, а гърба е на Наполеон. Това става с великите хора. Велики! Юлиан Отстъпник, племенник на Константин Велики и света Елена. Племенник, защото техният син бил такъв болнав и той решили него, племенника, да го сложат цар. И той като се възцарил, отпърлил християнството и казал: не ме интересува Христос. Христос да си гледа небето, земята ще бъде моя. Велик цар на Римската империя. И какво става? В една война там с сарацините го раняват, пада в пясъка в пустинята, взима малко пясък, примесена с неговата кръв, пърля към небето и вика: Назарянино, ти ме победи! Ако някой си въобразява, че ще победи Назарянина, няма да стане. Защо? Защото е негово царството и силата и славата. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Даде ми се. Даде му се всяка власт на небето и земята. Всичко, което е на Отца, се предава в неговите ръце. Затова нищите християни, които е тия християни, те гледай ги сега, нищи хора. Да, ама са блаженни. Блаженни скърбящите, защото те ще се утешат. През много скърби ще влезете в този, в небесното царство. Това е, брати и сестри, Исус го казва. Не го казвам аз. През много скърби ще влезете в небесното царство. И ако се огледате тук, ще видите, че всеки един е минал през най-различни скърби, за да може да дойдем до Господ. За да стигнем до там. Един е загубил баща, друг майка, друг жена, друг дете, нещо се е случило.
в живота му, друг катастрофирал, друг не знам какво станал, минал през скърби, за да дойде и да извика накрая: «Милост Господи, помилвай ме Господи!» Верно е, че великите, тия, които мафията и другите, дето тук говорехме за грабители и, и така нататък, но те си мислят, че като имат много пари и много богатства, са много щастливи. И аз съм казвал този пример, били Грейм ли го казва, че той е пример. Отива при един тексасци милиардер и го казва: «Вие имате тая възможност, каквото пожелаете да го имате. Имате толкова много пари, милиарди, щастлив ли сте?» Той казвал: «Загубих живота си, пред целия си живот, да броя и да трупам пари и не се усети каква остарях. И разбрах, че това е суета на суетите». Милиардер. Обаче нашите милиардери са: «О, аз ли? Аз ще бъда щастлив». Но ние сега усещаме, вкусваме, ето преди малко като се молихме, усетихме, че ни докосна Святия Дух, а тая жена там казва: «Святия Дух на були на ливада го няма, напуснал е». Така ли? Абе, нема такова нещо, бе, ни на були на ливада, ни в Александър Невски, навсекъде, където двама-трима са събрани Христовото име, Исус е там. Стига да са искрени, искрено да се помолят. Един човек да влезе в един храм, двама да се помолят, Исус е там. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Ще ги казвам тия примери, защото е много важно да обърнем внимание на тия неща. Защото си мислиме: «Ние така, ние сме така, ние сме от тая църква, ние от оная деноминация, ние ще рипаме, ние ще скачаме». И колкото рипат, и колко ние ще падаме, това няма никакво значение. По тия църкви, дето рипат и скачат там, тия хора кротки ли са? Ма не са кротки. Нали отидах в една такава църква, извинявайте, възрастни жени, възрастни сестри, вярвам, че са сестри, въртат си задниците, кълчат се там, пляскат, билнеят, абе това не са кротки хора. Бе. Или аз не разбирам и съм заблуден, или те се заблуждават. Какъв е кроткият човек? Влиза кротко в църквата, смирено, моли се, че ви кажа, Божия църква, която беше горе в Емил Марков. Какво правихме? На вратата се събуваме, муха да бръмне се чува, всичко, коленичи, потърлъци, секции ноши търлъци, кротичко, мируваме, молиме се, като викнеме да се молиме помазание. Защо? Защото сме кротки. Сега не е така. Сега никой една църква не може да каже, че хората са кротки. Мислиме, че като пляскаме, като рипаме, като ритаме, ние сме велики. Ами какво сте велики? Какво сте велики? Блаженни кротките, не тия, които скачате и вилнеете. Една нощ сънувам, един братовчет на баща ми, Никола Велев се казваше, че излиза пред престола на Бога там да бъде съден. Съдята стои на престола и всички хора треперат. И той го вика да дойде напред. И той отива там, съдята става от престола, отива при него, подава му ръка и му казва: «Николе, радвай се, ти спечели вечен живот!» Обадих се на село на Вуйчове, ми викам: «Никола Велев жив ли?» Не, вика, преди 2-3 дена почина. «Ти спечели вечен живот. Цялото село знаеше, че той човек е най-кроткият човек в село. Най-кроткият човек в село». Като говореше, викаха на сина му, викаха Благия, защото и баща му говореше. Некак си самия му говор беше благ, кротък.
благ. А ние как такива ли сме? Кротък, печели вечен живот. Ето, изпълнил е това слово. Аз не съм го виждал на църква да ходи. Сигурно другите са казали, че не е новороден, такива като отидат, нали, не е пазил съботата, не е пазил това, не е пазил онова. Обаче това слово е вярно. И то ще се изпълни върху всички кротки човеци. Рано или късно те ще дойдат при Бог. Ония, които са кротки. Блаженни са. И те, като Него, ще наследят земята. Когато бех на стъкленото море, покрай мен мина една жена, облечена в бели дрехи и отлетя към Божия престол. Това беше една бояджийка, която работеше в завод 6 септември. Там имаше мъже и жени, които работят като бояджии. Целите беха оплескани с жълта боя, подисваха електрокарите жълто. Тя работеше, шлайпаше там, китваше противотежестите и само мълчеше. Аз не съм я чул. Другите се карат, викат. Нали, и аз работех всех, защото им закарвах някои машини да ги води. Тя кротичко, добре, ще го направим. Край, крото и го работи. Другите го, малко ни плащат, какво тук, искате, не мога от това по-хубаво, няма да стане. Абе, виж какво, от нашите пък машини се пращаха по изложби. Викам, малко се постарайте повече. Да повече, ама да платят повече. Викам, не зависи от мен. Но тя никога не каза нещо недоволно. Работи, усмихва се, работи си и се мълчи. Отлетя небе. И когато видях това, се спомних, че тая жена може би беше най-кротката жена в завода. А Господ знае. Какво пише за Мойсей? Кой беше Мойсей? Най-кроткият. Разберете го. Бабаитите Господ не ги обича. Кокорбашиите не ги обича. Много хора мислят, че като се перчат, нали, те са велики. Сега ще се молиме на Панталей детето, но то търчи, бил не, се е срезал много жестоко. В училището е ударило там една стъклена с лявата ръка и се е срезал пръстите, сухожилията, нервите. Снощи са му правили операция. Еми, узаптявайте си децата. Нема, това са шамари. Те си идват, тия шамари носят е друго. Помните тук, как се казваш, тази жена с двете деца. До вас там живее, Жоро. Анита. Е, отиваме с Димчо. Те като луди, бе, като вързани ли са великви. Блъскат се от едната врата в друга. Бам, врати, викаме, бе, това са невъзпитаница. Как смееш да ми говориш за децата? Това са най-възпитаните деца в училище. Е, ако тия са най-възпитаните, олеле Боже, другите кои са? Дойде се една тука. Как може да говорите? Нема да говориш за децата ми така. Та-та-та-та-та-та. Ма невъзпитани са. Кротки ли са те? Ма не са кротки. Ма не са. Какво ще ни правите? Затова, нека да се огледаме. От кои сме? Защото се обличаме. Давай, сега ще пляскаме, се търкаляме по земята, ще правим разни глупости и Господ ни гледа и това кротки хора ли са. На брат Димчо баща му казал на времето, когато бил ергенин, какво беше? Каква жената, какъв дух трябва да има? Кротък и тих дух. Ще търсиш жена с кротък и тих дух. Ако искаш да имаш семейство. Кротък и тих дух. Той не е бил християнин, сигурно, но и не беше християнин. Ама той е проумел, нали, видял е какво е доброто и какво е лошото. Блаженни, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се наситят. Ето ние, християните, гладуваме за правдата. Искаме правдата, да дойде правдата върху България.
Обаче хората казват, абе нема, минахме през много страни, никъде правда нема, навсекъде далавери, навсекъде мафии, навсекъде не знам какво са. Праведният Бог обича правдата. Апостол Павел говори, Петър говори в дома на Корнели. Аз видях, че Бог не гледа на лице, но всеки народ, он е който обича правдата. Обича правдата. И върви, и се старае да върви по правдата. Угоден е на Бога. Угоден е на Бога. Какъв ще да е? Обича ли правдата? Бог го вижда и разбира, че той е угоден на Бога. Но когато стане правдата, да се премериме на везните, дали да останем на страната на баща ни, на майка ни, на жена ни, на детето ни, или да застанем на правдата, тогава ще бъдем претеглени и ще видим дали обичаме правдата. Защото ако застанем на нашите роднини, близки, приятели, а те не са в правдата, Господ няма да ни приеме. Трябва да кажем истината. Да кажем истината. Да казваме истината и да обичаме правдата. Праведният Бог обича праведните люди. Кой от нас може да каже, аз съм праведен? Аз не съм съгрешил. Ние понад следващия път ще видим дали има такива, защото и па да не съм убил човек. Ебе, не си убил човека, ама ако мразиш некой човек, ти си човекоубиец. Записан си в книгата като човекоубиец. Мразиш. Мразят ли се нашите политици? Да. Какво става в народното събрание? Леле, да може да се изядат едни други. Ако може да се изядат едни други, омраза си. Какво се се омраза от тия хора? Но се се, а те после се прегръщат в ресторанта и... А на здраве. Имахме един брат Валю, той ходеше там, мръзнеше там по митингите, беше голем привърженик на Петко Симеонов, ходеше там по митингите, работеше такава дограма алуминиева и там в ресторанта срещу Народното събрание. Един ден аз помня този случай, двама, един от СДС-то и един от БСП, се изкараха и се сбиха на Венци, имаше един там, се избиха на трибуната. Почнаха да си разменят крушета и удари и това, онова. И народа, и браво, това Венци защищава народа, вика. И ние го гледаме там, вика, в ресторанта. И по едно време дойдоха тия двамата, седнаха, вземаха си пажолите, вземаха си пиенето, почнаха да се крекат, да се смеят, а народа мисли, че те се изтрепат. А те се настройват народа едни срещу други. И това е номер. Това беше номер. И Валю вика, до тука съм с политиката. До тука! И отиде и стана катаджия. Но за съжаление го няма и в църквата. Бог да го благослови. Тя майка му много се притесняваше, че няма да се ожени, бе се ожени, бе хубаво момче, бе как няма да се ожени. Ожени се, деца има сега. Но разочарован от тия човеци, дето там се бият, после едат и пият заедно. Жадни и гладни за правдата. Мнозина, които са жадни и гладни, ще бъдат удовлетворени, защото Бог е много милостив и много справедлив. Блажени милостивите, защото на тях ще се показва милост. На тях ще се показва милост. Милостта тържествува в съда. Тържествува в съда. Затова и ние се изисква от нас да бъдем милостиви към всички човеци, които са съгрешавали, които са отчаяни, които са отеснени. Но има една категория човеци, които Исус не беше милостив. Моли да се сетите кои са тия. Лицемерите. Лицемерите. Книжниците, фарисеите, лицемерите. Не беше милостив.
Така и Господ няма да бъде милостив към нас, ако ние също сме лицемери и претегляме хората, ако Той ни е приятел и ни е роднина, ще се молиме за Него. Ако оня другия, няма да се молиме. И тук искам да ви кажа един случай. Молихме за едно момиче, което лекарите бяха казали, няма до тук, не можем да помогнем. Медицината не може да помогне. Тя отива в една евангелска църква, бабата, и там сестрите я посрещат, съграждат я и казват, ами да се молим и Бог да си я прибере. Да не се мъчи. А тя беше ученичка, 9-ти клас. И тя ми казва тая работа и срещам тая сестра, която беше много духовна, и минаваше за много духовна. Викам, сестро, на пазара я срещам. Може ли да се съберем у вас да се молиме за твоя син Любо? Защо? Викам, Господ да си го прибере, да не се мъчи. Какво искаш да кажеш? Ай, нещо да си казала там, да се молите там за едно момиче. И са се молили? Молили са се! Господи, прибери се я! А тя викала бабата, Господи да бъде волята ти, Господи да бъде волята ти, и Бог не ги послуша. Господ я изцели. А като и казах за сини и подскочи, какви глупости говориш? А за твоя син не може да се молиме, нали? А за чуждото дете може да се молиме, Бог да си го прибере. Какво е това? Лицемерие! От тогава тази жена, като ме срещне, не ме поздравя, минава на другата. Защо? Какви са тия учители? Какви са тия учители? Кой ще да е? Какъв ще да е? Нали, по оня път говорихме. Магиосница може да е, магиосник да е. Ако се покая, ще се молиме Бог да го изцери, да го свести, да го опомни. Да се опомни. Какъв ще да е? Нали, еретик. Обаче, когато става дума за наши роднини, за наши, за близки, ще се молим по един начин. А когато става въпрос за съсед, децата на съседите, по друг начин. А Господ не иска това. Той иска да бъдем милостиви към нашите, милостиви и към чуждите. Към милостиви към роднините, милостиви към другите. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Филип казва на Исус, покажи ни Отца, покажи ни Отца и доволно ни. Филипе, толкова време съм с вас, не си ли ми видял? Той, който е видял мене, видял е и Отца. Има много хора по лицето на земята, които са видяли Исус. Които са го видяли във видение, които са го видяли на сън. Ето това обича от пещера, точно на Възкресение Христово, е сънувала, че Исус идва и я пита, какво искаш? Ами да бъда освободена от това заболяване. Ми кажи му на Сатана, в името на кръвта на Господ Исус Христос ти заповядам да изпълниш това, което Исус ти е казал. Казва го и се обажда, свободна съм. Какво искаш да ти стори? Защо? Защо го е видял? Защото е чиста по сърце. Защото е очистила сърцето. Защото се е молила за всеки грех, за всяко неправда, за всяко беззаконие. И друго искам да ви кажа. Защото трябва Бог да види дела на покаяние. Ние бехме там с Димчо и те имаха билети. Един билет струваше и 60 лева за това концерт тук, на къв беше билнееха по стадион. И когато им казваме, не е угодно на Бога да ходите на тия концерти. Знаете какво направиха тия момичета, две сестри? Билетите, прас, прас, прас. Не се посвениха да унищожат тия билети. Не е угодно там да вилнеете, защото ги виждаме да показват този знак и да поздравяват Сатана. Вие, християнските момчета и момичета, нямате работа там. Там поздравяват дявола. И вие ще искате после изцерения. Кажете на децата си да бегат от тия концерти.
да бягат, заразяват българските деца с тия сатанински рок-концерти. Деца го задушава по време на концерта, е получила силен пристъп на енергия. А, енергия, ще видят каква е енергия. Певеца. А? Певеца. Получава силен пристъп на енергия по време на концерт и не може да пее. А, не може да. Е, да, чухме го това. Нещо са объркали. Ами трябваше някой каза да се, Панчо ни каза да се молиме да ги насмете Господ. Ние не обърнахме много внимание, но ги е по-насмел там. 75 000 души са били на тия концерта. Къде е младеща? Къде са синовете ми дъщери? Същата работа е, когато некои казваме на некои. Изхвърли книгата на Ванга, носите проклятие. Ама не, там има рецепти. И като има рецепти, няма да оздравееш. Рецептите откъде са получени? От дявола. От дявола има рецепти. Друг, като му кажеме, изхвърли тая книга, готово, пърля веднага печката. Бог ще го изцели. Разбирате ли? Трябва да се извърши дело на покаяние. Дело на покаяние. Казвах и миналия път за тая книга на брат Тени. Ама тя ми е с такова, после слов, с какво беше там? Посвещение. Посвещение. И какво като ти е с посвещение, жена ти лежи парализирана. За какво ти е това покупка? Знам, че е окултна книга, ама да седи там, да седи. За какво ти е това? Сестра Милка с Сталин. За какво ти е това Сталин там? За какво ти е? Моята първа братовчетка. Господ ми казва, нема да ице. Първа братовчетка ми. Нашите майки беха сестри. И нейната майка беше вярваща. И тя, вярваща, в ново поколение ходи там. Излезна и на крака една бучка, правиха операция и аз чувам. Отдолу мазето е пълна с портрети на Ленин. Ако не свърли тия портрети от мазето, няма да изсърши. Отивам и казвам, верно ли това? Аз нищо не знам. Ами верно, моя зет е доцент в ВМИ и Ленин. Като дойдоха промените, събра всички портрети и ги сложи в мазето ми, да си ги сложи в апартамента, защото тебе ти ги сложи. Ето, нема, Пешко ми викаше, заради едни портрети Господ няма да има. Сега сестрите, там от ново поколение, се молят верижен пост, Бог ще ми цари. И си умря. Нема, Господ каже ли нещо, няма да стане. Изхвърляте тия портрети от къщите си. Изхвърлете го, той е Сталин и Ленин от домовете си. Носи ви проклети. Ако искате ме слушайте, нямам нищо против. Сталинисти, комунисти, какви бяха още там, ленинисти, нямам нищо против тех. Но разберете, това ви носи проклетие. Защо? Защото е писано. Който проповядва и приема друго учение, какво да бъде? Проклет. Да бъде проклет. Казвам ви го да се отървете от тия проклятия. Дановисти. Изхвърлете тая Библия на дъно. Изхвърлете. Ама има хубави рецепти. Абе за какво ти са тия рецепти, бе? Абе ще се събудиш в ада, ей човек. А, не, не, верно. Има някои неверни неща, ама има и хубави рецепти. Има неверни неща, един куп неверни неща, защото ви лъже, че се преродите в принцови министър-председатели и вие си вярвате. И така, блаженни миротворците, които, защото те ще се нарекат чета Божии. Миротворци, много се говореше за миротворците, през социализма ходиха по такива конгреси за мир. А чистите по сърце? Ще видят Бога. Де се предисти? Чистите по сърце, нали ще видят Бога, бе? Нали говорихме за чистите, за тия момичета от Пещера? Нали? Че те са видяли на сън Исус.
Нали, той се откривал и на други хора, на чисти, на деца, на други са виждали Исус. Сестра Здравка Петрова, която е била малко момиче и се е разболяла и както е лежала, казват такива едни железни кревати беха, както лежех, Исус застана така до таблата, гледа ми и казва: не бой си, аз дойдох да те изцеря, но да ме помниш, че аз съм те изцерил, защото пак ще дойда. Обаче, вика, аз го забравих. Забравих. И когато среща сестра ми и се заговарят, леле, къде сме? Една болест, втора, трета, четвърта болести, една сред други, Господ я изцери, изцеряваше я. И въпреки това нейните синове, трудно, но крайна сметка Господ ни е обещал, че взима един в едно семейство и чрез него спасява други. Аз съм уверен, че нейният мъж е спасен, макар че се препираше с нея. Какъв ад, бе, няма ад, не знам какво, но повярва, чух глас от небето: Димитре, защо не искаш служение за Здравка? А той беше казал: каква женитба, бе, каква венчавка, ние чакаме внуци. Чакате внуци, ама... Ама Господ каза да се венчаят. Защо не искаш да се венчаеш? Затова венчавката е много важна, не го подценявай. Не го подценявай. Защо не искате да се венчавате? Защото мъжът трябва да обещае. В знание, в глупост, в имане, в нямане, в болести и в на щастие, в здраве. Трябва, ще се грижиш ли за тази жена? Ами, ще се грижа. На кого обещаваш? Пред Бог. Ще се грижиш ли за това мъж? Ще се грижа, обещавам. И после стават едно. Тогава стават едно. Иначе не са едно. Иначе са... Да не говорим какво са. Миротворците, когато се скарат двама души, какво става? Война. Отива единия да се оплаква от жена си, тя е така да. Ами, ти го настройваш, абе, ай, пърли един бой, тя се оправи. Идва после жената, ами, я го зарежи това, щом те бие, щом те тормоз. Това човек миротворец ли? Не. Като дойде да се оплаква, знаете ли миротворците какво трябва да правят? Жено, гюрунтия не се прави от един човек. Ама как? Ама той ме бие, той ме тормози. Не може от един човек да се прави гюрунтия. Трябва да има двама. Първата работа. Да се окрути. Нека дойде и той, да поговорим и тогава да чуя и двамата, а не да взимам страна. По този начин, така говориш и на мъжа. Какво искаш от тази жена? Какво искаш? За да може да ги помириш. Може да са се скарали, може да са се сбили, нещо може да е станало. А не, абе, е там отиви, подай молба и се развеждай. Оплаквай се моята племеничка. Мишо пие, Мишо това, Мишо това, не знам какво прави, не иска да работи. А викам ти, па да не, сега венчава си се, ама са не си бързана за него. Като не може да живее, ти не върви работата, развеждай се и толкова. Ти си красива, хубава, интелигентна, търсят те хората, красавица си, ще си намериш друг. И вечерта коленича да се мола. И само каза: Господи, и Господ ми проговори. Ако още един път дадеш такъв съвет, ще те отхвърля. Запомнете какви съвети давате на хора. Зарежи го. Зарежи я. Ако още един път дадеш такъв съвет, ще те отхвърля.
Миротворци ли сме? Тогава, в този момент, аз миротворец се бе. Сега Мишо, е станал вече на 60 години, има 5 години трудов стаж, дали има. И не иска да работи и това е. И Румяна вика, кръст ми е, ще си го носа, той си е мой, ще го търпа, ще го носа и това е. И утре тя ще получи награда за това, че го е търпяла. За това, че го е търпяла. А много съветници и адвокати ще казват, как ще го търпиш, бе, махай го. До гроб, венчаеш ли се до гроб, това е. Ама много сте жестоки. Еми, жестоки сме, ама трябва да има мир. За да има мир, няма какво прочетете, защото да не ми се сърдат там марксистите, но има една брошура малка, малката Бойка, майче имаше там, ние, аз се като видях и изфърлихме и тя после ми се разсърди. Фридрих Енгелс. Семейството, държавата и революцията. За да победи революцията, трябва да се разруши семейството. Чувате ли, там Енгелс го казва. И тогава, като се разруши държавата, ще победи и революцията. Това се прави умишлено. И не е тайна, че на първо место по разводи беше бившия Съветски съюз. Бившия Съветски съюз на първо место по разводи от глава на населението. На второ мисля, че е Полша. Значи по-малко са, но той и народа е по-малко. И ние сме, може би, на трето-четвърто място. Какво е това? Един ден слушах един такъв почтальон в съдебна палата. В съдебна палата имало документи, че в 1900-та година в България са се развели 6 души. И всичките тия 6 души са артисти. А народът тича по артистите. Артисти. Дай Боже да има артисти, които па не се са развели, да се имат едно, нали, една жена, един мъж. Един мъж за една жена. А той човек твърди, че за един ден само в София е разнесъл 1900 молби за развод. Бележки, нали, на тия, дето ще се развеждат. И от тия, да речеме, по двама са 1900, 1800, 900 за един ден. 900 за един ден има развод. А за една година, 1900-та, 6. Защо? Защото тогава нямаше граждански бракове. Тогава е имало само църковен брак. Един дядо, пътувахме от Коприч за влака и той казва, абе едно време, вика, жената, ако изгона, вика, от дома, тя е готова през комина да влезе и да се върне дома. Сега не дава да й кажа една дума и взима си багаж и чест. Готова беше, вика, през комина да влезе. Така, привързана към дома и към семейство. И така да бъдем миротворци в дома, да бъдем миротворци в църквата, да бъдем миротворци в държавата. Сега аз тия миротворци, дето ви казвам сега, нашия патриарх Кирил, не Марти, беше на Хелзинския конгрес за мир. И там беше се изказал, за да няма мир на планетата, са виновни англичаните и американците. Аз не го вервам, че англичаните и американците са виновни да няма мир на планета. Ма, сега може да е какъв ще да е. Президент да е, кой ще да е. Трябва да знаем и да говорим истината. Брат Симеонов, пастир Симеонов беше в Найроби, беше в Африка, Нигерия. Конгрес за мир. Църковни организации, политически организации, не знам какви организации.
И вика, нали, но не знам колко езици се превежда той, който нали, говори. И ние се сменяваме, вики, аз бех преводач. На 15 минути се запалиме се, вика, превеждаме, трудна работа, бързо, говори се, доклади, вика. И като излезнахме вънка, вика, една конгресна зала, грамадна такава, като тая тук, където я направиха сега, в, до площад на авиацията, каква беше зала? Армейци си казва. Арена. Зала Арена, грамадна. Излизаме навънка, свърши конференцията на един огромен плакат. Нарисувана залата, до нея Исус Христос на магаренцето, моли се и написали от устата му чедиза. Господи, прости им, те не знаят какво правят. И конференцията, вика, беше до тук. Мир, това трябва да направим, онова трябва да направим. Какво ще направите? Ако нямате мир в сърцето си, какво може да направите? Мир в сърцето, мир в дома. И така да посадиме клончето на мира, маслиненото клонче на мира. Гледах вчера на ДПС две маслинени клончета. И те са само за мир, и те. Маслинени клончета. И това маслинено дръвченце да го... да се грижиме за него. Да се грижиме, да не се хапеме ни в семейството. Да бъдем внимателни. Дори пише там. Не дръзнете на празно децата. Ако децата не слушат пръчката, обаче ако те си върват направо, тия деца слушат, защо трябва да го дразниш? Не го дразни направо. Не се хапете един друг. Не се хапете християни. Отиваме в... къде беше? В Скопие. Хубава църква, хубав салон, цветя, около амвона, празно. И питам там пастирката. Сестро, защо така бе? Тая църква какво стана? Това Скопие. Брат Петре, изпълни се Словото. Какво се изпълни? Като се хапахме, изпоядохме се. Изпоядохме се, вика, и никой не влиза в църквата. И вие сте дошли 7 души българи. Сега миналата седмица бяха поляци и така идват чужденци и ние продължаваме да служим. Като се хапахме, изповядахме се. От що? От баба и тлък. Ние сме по-прави от вас. Ние сме по-прави от вас. Затова и ние да внимаваме ни други да се не изповядеме, да не се хапеме, а да си помагаме и да пазим мира в църквата. Ама мира се пази не само като отстъпаме, а някой път и като не отстъпаме. Затова аз съм благодарен, когато някоя сестра стане да каже едно откровение, имате тук право да, ако имате видение, ако имате откровение, ако имате сън, да станете, потрудите църкви, няма да ви разрешат, да го каже. Обаче тя като го каже и почва да получава. И много благодаря на тия братя, които стават и казват, сестро, забранено е в църквата жена да получава. Забранено е. Ама чакай да кажа. Ема, нема ти каза. Казваш видението, откровението, тълкованието, казваш го и сядаш. За да има ред. За да има ред. Без да се обиждат. Ами трябва да се молиме, защото трудно е човек да бъде миротворец, но Исус каза, като влизате в някой дом, какво казва? Мир вам. Мир на този дом. Мир на този дом. Мир на тебе. Мир на този дом. Защото ние не си даваме сметка какво значи да няма мир в един дом, да няма мир в душата на един човек. Ония, които са демонизирани, които са болни от различни
психични заболявания, те знаят какво значи. Ето вие знаете дома на сестра Розалия. Там няма мир. Нали? Знаете. Видели сте Крис. Как крещи, какво става? Няма мир. Мир на твоя дом. И ако Йерусалим знаеше какво служи за неговия мир, нямаше жителите на Йерусалим да крещат разпни го. Защото като го разпънаха, какво стана след 37 години? Дойде римската армия и изби 1,5 млн. евреи. Рим беше разоран до основа. И нека император след години, когато Бар Кохба, 130-та, отново дига въстание, отново 500 000 избити и тогава един римски император заповядва да докарат волове и рала и да разорат с волове и рала целия Йерусалим. Защо? Защото нещат мир. Исус им казва мир, приемете Божия мир, не, искаме революция. Искаме революция. Йоан Кронштадтски говори от Кронштадт. Русия има нужда от мир. Мир. Не искаме твоя мир. Ще правим революция. И направихте революция. И какво стана? 60 милиона души са избити. 60 милиона, разбирате ли? По време на революцията, контрареволюцията и така наречената чистка или борба с бандитизма, така руснаци са го наричали борба с бандитизма. Кажеш за комшията ти, че е напсувал Сталин и айде режат му глава. Борба с бандитизма. На два пъти в Украина, сега ние казваме, какво стана там Чернобил? Ама знаете ли какво е Чернобил в Украина? Богдан Хмелницки сме го учили като ученици. Велик революционер. И то Богдан Хмелницки е избил 100 000 евреи в Украина. 100 000! Става революцията и контрареволюцията на Петлюра избива още 100 000. И после бум. 5 милиона загива. Не може. Не може да сееме сега Георги Димитров в Лайпцигския процес цитира, ако не се лъжа, пророк Исаия. Който сее ветрове, ще пожене буря. Пророк Исаия. Който сее ветрове, ще пожене буря. Сееха ли хитлеристите ветрове? Сеяха ли? Сеяха. Какво пожанаха? Буря. Понеже говоря за цифри, само една нощ в Дрезден се загинали от бомбардировките 100 000 души. 100 000. Затова Исус казва, царете и управниците мислят за войни, мислят за суетни неща. За суетни неща. Миротворци ли са? Миротворци ли са тия, дето мислят за войни? Не. За революции. Да се избиват, па... Айде, вие се избиват, па ние ще ви даваме оръжие. За да се избиват едни и други. Миротворците ще бъдат наречени Божи чада. Блаженни гонените заради правдата, защото е тяхно небесното царство. Само че на мене ми казваха на времето, Владимировиха, чакай сега да се разберем, за коя правда става дума. Има много правди, вика, има партийна правда, която е най-великата правда. Викам, има само една правда. Има 100 правди. Или 2 по 2 е 4, или ако не е 4, тогава е 5. Ама ако е 5, това е лъжа. Само една правда има и само една истина. Който говори истината, ще бъде гонен. Който говори правдата, ще бъде гонен. Ще бъде гонен. Кажи правдата на управници, ще те подгонят. Блажени сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас лъжливо,
всякакво зло заради мене. Казвам ви, не искам да обяснявам какви неща ме бълват там по интернет против мене и аз се радвам. Обаждат ми се в един часа и ме псуват по телефона и им говорят глупости и аз им казвам, ще се пържите в ада, ако не се покаете. Ще се пържите в ада, ако не се покаете, но аз не може ми да, не можете да ми нарушите мира, защото Господ е казал, радвайте се и веселете се, защото голяма е наградата ви на небесата, когато измислят лъжи и клевети срещу вас. Лъжи и клевети. Вие сте солта на земята, защото солта е малко, нали? Малко се сложи в храната, ама без сол. Без сол храната не струва. Индианците са знаели това и като хванат пленници, ги хранат изобилно, но нито капка сол. И казва, ако опитат да бягат, те нямат сила. Не могат да сила без сол. А сега нашите доктори казват, да не се яде сол. Да не се яде, ама трябва и да се яде и сол. Защото и солта си има своето значение. Вие сте веделината на света. Обаче Исус каза некъде на юдеите, ако вашата веделина е тъмнина, колко ли голяма е тъмнината на света? Ако вашата веделина на юдеите е тъмнина, колко ли е голяма тъмнината в този свят? Вие сте веделината, не може да се скриете. Не може християните да се скрият. Веднага хората ги познават. Абе, ти си странен човек. Ти не псуваш, не се напиваш, не бръщолевиш глупости са заедно с другите. И веднага те познават. Ти си различен некакъв човек. Какъв си ти? Какъв си? Християнин. Вярвам в Бога. Християнин съм. Не може да се скриеш. И като запалят светило, не го слагат под шиника или под кревата, го слагат на светилника, да свети на всички. И затова не се криете, вие, които сте християни и които сте научили истината и сте научили светлината, занесете и на други човеци. Не знам за кой се молихме там и се даде нещо, че седи в една нива, но тая нива е пълна с бурени и не е обработена. И работите и не върват. Еми, защо са не ти върват? Ами, защото ти трябва да работиш на нивата, трябва да кажеш две думи на съседите си, на роднините си, да посетиш някой близък роднина, да му кажеш, ей, човече, знаеш ли, че има вечен живот? Знаеш ли, че има Бог? Знаеш ли? А нивата е, това е България. Невежество, колко искаш. Тъмнина и мрак. И тук се хващат нашите брати адвентисти и казват, да не мислите, че съм дошъл да разруша закона и против. Не да съм, не съм дошъл да разруша, а да изпълня. Но трябва да знаем, че наистина Исус изпълни закона. Защото всичко, което беше писано в закона и пророците за него, се изпълни в неговия живот. И продължава да се изпълнява. Продължава да се изпълнява. Защото истина ви казвам, докле премине небето и земята, ни една йота, ни една точка от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. И когато издъхна на кръста, Исус каза, свърши се, сбъдна се. Това е. Целият закон и пророците се сбъдна на Голгота на кръста. Сбъдна се пророчеството на пророк Даниил. За половин седмица Христос ще прекрати жертва и принос. Чуйте го всички пастири. За половин седмица арестуваха го, разпитваха го, разпънаха го, престоя един ден в, както казва апостол Павел,
в гроба тялото, а духа отиде да проповядва на уния, които в тъмницата, които беха непокорни по времето на Ной. И как някои говорят, няма тъмница, няма ад, няма. А тук пише, че отишъл с духа си да проповядва на уния, които беха непокорни, та оживотворени по дух, да славят Бога. Да славят Бога. И така закона е изпълнен в Господ Исус Христос. Дойде и доказа и показа, че закона може да бъде изпълнен и че праведният и добрият Бог не може да прави лоши закони, както ние си казваме. Не може, не може Господи да не открадна, ами не може да не излъжа, ами не може, може, може. Може да не се лъже, може да не се краде. Една сестра беше казала миналата седмица там на своята шефка нещо и излъгала и след това отишла и казала, моля ти се, прости ми, излъгахте. Излъгахте. При мен са идвали такива хора, казва брат Петър, излъгахте. Викам, знам, че ми излъгахте. Знам, но е добре, че си признаваш. Значи може да пазим истината. И тъй, който наруши една от най-малките заповеди и така научи човеците, най-малък ще се нарече в небесното царство. А който изпълни и научи така човеците, той ще се нарече велик в небесното царство. Защото казвам ви, че ако вашата правда не надмине правдата на книжниците и на фарисеите, никак няма да влезнете в небесното царство. Ако нашата правда не надмине правдата на фарисеите. Какво правиха фарисеите? Говореха, но не вършиха. Сега, не извинявайте, но миналата неделя сестра Ваня и дойде. Въгнищата и дойдоха и аз помолих некои, двама мъже, да отидат да помогнат. Никой не се отзова. Накрая свърши службата и тогава дойде един брат, с още един друг да дойдат. Отидахме, но те беха си прибрали вече въглища. Говориме, приказваме, на теория сме велики, а когато трябва малко нещо да помогнем, свиваме се. Свиваме се и не помагаме. Каква е сестра Ваня? Вдовица. На който помага на сираци, на вдовици и на кои на странници, ще се нарече Син Божий. Ще се нарече Син Божий. Ама за да помагаме, трябва малко да се насилиме. Трябва да се нещо да направим. Затова около нас има странници, вдовици, сираци. Огледайте се. Ако можете, на практика направете нещо, защото иначе оставаме като, какво ставаме? Като книжници и като фарисеите. Много знаеме, много приказваме, може да цитираме цели глави от Библията, но ако нашата правда не надмине тяхната правда, няма да влезе в небесно. Няма. С теория само не се влиза. Искат се и изпълняване на тия неща, които Господ говори. И да се отгледаме къде сме. Поне на едно место има ли. При нищите, при кротките, при миротворците, при жадните, гладни за правда и за справедливост. При милостивите. Такива ли сме? Милостиви. На село има една котка, като ме чуе, че тропна и пристига. Вначало мисли, че е най-грозната кротка на света, жълто и черно такова, но след това свикнах с нея. И естествено давам ми нещо и тя се върти из краката ми. Из краката ми и я настъпих. Мяу. И като ръже, мяу, и аз като я изритах един шут, къде ми се забираш въка? Разсърди ми се, един ден я нямаш. Обаче аз си казвам, сега милостив ли съм, какво ми е виновно животното? Какво ми е? То не разбира, то се гали в краката ми, защото е благодарно, че съм му дал да се наяде. А аз го изритах. Защо го изритах? Защото не съм милостив. И като не сме милостиви и към животинчета, към животните, такива ставаме и към хората. И това не е добре за нас.
Гонени ли сме за правдата? Притеснявани ли, заплашвани ли сме? Нема да ходиш на църква, нема да ходиш там. Ще хода. Защо? Защото вярвам, че там е Господ. Ще ти изпратим, вика, там майор Никол в Англия. Ще ти изпратим да завърши богословие. Ще се върнеш тук, ще станеш пастир в 50-та църква. Евангелската, тая първа евангелска. А пък ако нямаш нищо против, ще те направим митрополит, защото не си женен, ще станеш владика. Не съм съгласен. Защо? Защото трябва да предавам моите брати и сестри. Не съм съгласен. Обаче има едно условие. Трябва да стане член на партията. И партийният секретар пристига и казва: ти си от елита на завода. От елита на завода. Ще те пращаме по чужбина. Ще те пратим 4 години в чужбина да печелиш там долари, на времето долари, нали, да работиш там. Викаме, бе, аз не съм достоен, бе, тук за да станеш член на партията трябва сърце, трябва да обичаш тази партия, да работи. Не съм достоен. А той вика: а, не си достоен. Ти ако знаеш какви партийци има, това ми каза партийния си. Се чуда какво да му кажа и казвам: а, сетих се. Викам, аз съм християнин. Може ли да хода на църква и да бъда член на партия? Не, в никакъв случай. Не може. И тогава няма да стана член на партия. И след това, след тая декларация, започнаха шамарите. Срещу мен един срещу две, викам, да правят каквото си иска. Но благодаря на Бога, правиха опити да ме троват с изотопи, нахраниха ме с изотопи, с метил, с солна киселина. Опит да пуснаха ток, работех на едно табло, Козлодой, пуснаха ток 1000 волта напрежение. 450 ампера, който разбира от ток, знае какво значи. Шех да изгора като свещичка. Обаче некои работеше с ръцете ми. Аз ви казвам, че моите, това не бех аз. Който е работил, знае, взимам една гайка, слагам я на това, трябва да я нагласа на резбата. Ръката ми взима гайта, так, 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 навива се, взима другата, так, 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 една след друга, една след друга, навиват се всички гайки, една след друга. Затварям капака, бум! Аз съм настърни. Господ не опаса. Лукавия се стараеше там чрез тая самолетна катастрофа да... Господ ме опази. Сега ми казах миналата неделя сънува, че две магиосници ми правят магии да ме уморят за смърт. Няма да стане. И си говорят, и те ми говорят на мене: сега никой не може да те спаси. Тия магии са такива, че ти и президента няма да може да ти помогне. Но аз им отговарям. Аз няма да търся от президента помощ. На мене Господ ще ми помогне. Господ ще ми помогне. До тогава, докато той реши. Докато той реши. Защото до сега винаги ми е помагал. Винаги. Каквито и планове да са ми правили, много добре знаят антихристите какви планове са ми правили. Нито един не е успел. Ами, замислете се вече, може некой да ме защищава. И партийният отговорник на завода казва: ти имаш човек, който те защищава. Имам. И сигурно е некой министър. Ами, по-голем е от министър. И как? Значи другаря Живко. И от него е по-голем. Няма по-голем от него. Има, бе. Ти помниш, че този Живко е най-големият. А, да, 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 Брежнев. Другаря Брежнев. И той си останал с мисълта, че Брежнев е мой човек. И от Брежнев е по-голям.
защото те са видяли тичките тия номера, които са ми правили, че нищо не се осъществява. Две инсценирани автомобилни катастрофи щеха да се размажат там на Константин Величков, щеха да се ударят в стълба. Пред вратата ми, Господ ми говори, колата, която е на средата на пътя, чака теб, за да те удари и да те убие. Внимавай! И аз тръгвам срещу колата. Излизам от блока, там е те, пред, точно пред нашия вход. Тя се повдигна, тя е работила, само е поснала амбрежа. Лети срещу мене, аз лета срещу нея и като наближиха няколко метра, скочих настрани на тротоара и тя забили. Ако Господ не беше ме предупредил, какво щеше да стане? Щеше да ме размаже. И те го знаят това. Много добре го знаят. Тия нечестивци, дето днеска говори. Еми, огледайте се, вижте, някой ме пази. И аз ви казвам кой ме пази. Бог ме пази. Всемогъщия Бог ме пази. До кога ще ме пази, това е негова работа. Той ще каже, Петре, до тука, идвай при мене. И тогава вече, кой може да ме опази? Никой. Нема вики президента да мога да ти помогне. Леле. С какво се занимават хората? А на кой помогна президента? Е, на некои може да е помогнал човека си, аз не знам него. Не знам. Но нашата правда трябва да надмине правдата на книжците и фарисеите. Затова мен ме има тук в гонените. И се радвам. Като отида при протестантите, ме гонат, защото съм защищавал православните. Като отида при православните ме гонят, защо съм защищавал евангелските християни. Ма защото са ви братя, бе! Защото ония православните църква са ви братя и сестри. Исус е умрял за тях. А тие в евангелските са ви братя и сестри. Исус е умрял за тях. Умрял е за тях. Искам тук се сещам нещо, защото ми се обаждат разни момчета и момичета, че имат проблеми, сексуални проблеми, що ги атакуват такива сексуални демони. Като поговоря с тях, причината е в това, че те говорят против майката на Исус. И аз съм свидетел и няма що да я крия. Препирал съм се с Добринка на Томи. Тя е една от нас. Викам, как че е една от вас, бе? Къде си тръгнала ти? И аз ви казвам, всяка жена и всеки мъж, който говори против майката на Исус, след това се оказва, че е ли блудник или е прелюбодей. Бог го докарва до там. Бог го докарва, защото говори, не знае какво говори. Е, тук седеше един брат, възрастен брат, с един бастун идваше, много възрастен. И казва, така говори Господ, когато безчестят вашата майка, вие скачате да се биете, а когато безчестят моята майка, вие мълчите, кажете една дума в нейна защита и ще видите силата ми. А на мене лично ми е казал на сън, когато нали, там са се препирали мои роднини, един от моите роднини, дето е бил учител по вероучение. Исус чух от устата му. Никому няма да позволя да безчести името на майка ми. Чухте ли ме това? Тя е една от нас. Така ли? Тя е като вас. Единствената жена в Вселената, на Земята, която е родила сина на Всемогъщия Бог. Това е положението. Аз ви казвам, тие, които имате такива проблеми, говорите по адрес на Исусовата майка и после ви нападат такива проблеми, за да видите къде сте тръгнали и да се смирите и да не ведете глава. Добре, другата неделя, ако сме живи и здрави, ще продължим от пета глава, шеста и седма, защото срещам много, братя, сестри. Днеска, слава на Бога, съм пети ден само на вода. Днеска, слава на Бога, съм пост и молитва. Днеска, слава на Бога, се молих два часа.
Не, а загуби ги бе, братко бе. Загуби ги бе, сестро бе. Абе, загубихте ги бе. Защо? Защото искате брат ви Петър да ви каже браво. И като ви кажа браво, получихте си награда. Получихте си. Следващите глави, за това Господ говори. Бог, имайте доверие на Бога, че ви вижда, че сте пост. Имайте доверие, че ви вижда, че се молите. Имайте му доверие. Той ще ви отговори, а не да получавате похвала от пастирите и свещениците и така нататък, че е много пост. Сега ще ви прочета нуждите. Сега искам нещо да ви кажа. Това се случи с мене. Аз мисля, сега дали съм прав, не знам. Апостол Павел казва, даде ми се ангел Сатанил да ме бие през лицето, да не се превъзнася. Мисля, че и на мене ми се даде тая кашлица, като ангел Сатанил, за да внимавам какво правя. А, Христос, кой си? А, по словото, добре. Кой си? Добре, че си мислял така. Дойдоха едни хора да се молиме за децата им. Дъщерята си има приятел и си живее с него. Сина има приятелка и си живее с него. А родителите са донесли дрехи, които аз трябва да ги помажа, та да ги благослови Господ. Момента, когато посегнах да ги помажа, щех да се задавя от кашлица. Не мога да ги помажа. Какво става? Та разсъждавам. Тия деца живеят в нечистота. Ние се молиме, брат Димитър, той освети тези дрехи. Освети тези дрехи. Нали? Моли се и тия, аз съм сигурен, че тия дрехи се освещават. И вие занасяте дрехите на децата си, които са какви? Нечисти. Те живеят в блуд. И тия неща, които са осветени, все едно ние ги се подиграваме с тях. Не знам къде пишеш, и там един пророк, мисля, че от малките пророци, казва, ако в един чист съсъд, ако някой се сети да ми подкаже, се сложи нечиста храна, храната ще стане ли чиста, защото е сложена в чист съсъд? Не. Няма да стане, нали няма да стане? Ако една биологично чиста храна, чиста, се сложи в един нечист съд, съда ще стане ли чист? Не. Няма да стане. Еми това правим ние. Не може да се молиме Господ да благослови. Ще ви кажа, един ден бехме в Божия църква, много давна беше там в брат Борис, в къщата, и се молим. И аз виждам видение. Зад брат Павел Игнатов едно черно петно, грамадно черно петно. И те като скочиха, щеха да ме бият. Викат, какви глупости говориш, какво черно петно? Знаеш ли, че брат Павел вика главен старейшина на Божия църква? А той само така каза, тихо, тихо, вярно е видението. Дойде миналия път, вика брат Велко, от някой го помнат, той беше на количка. И ние тук беше дошла една разведена жена, напуснала мъжа си и иска да се жени за един войник, за едно момче. Обаче ние викаме ви то словото, ама ще кажем на брат Велко, нали, той не знае какви са и ще се помоли за тях. И брат Велко вика, сложи ръцете си да се моли за тях и изведнъж се обърна и каза, брат Павле, защо ме карате да благославям греха? Това са думи на Павле Игната. Защо ме карате да благославям греха? Разбирате ли какво прави? И оттам идват проблемите. Молиме се на тая дреха. Тая дреха я за нас седи там. И какво правиме? И какво правим? И това е една от причините,
Аз го усещам това. Почна ли да помазвам некой такъв, който е антихрист или непокаян, или магьосник, веднага се закащам и не мога да продължа. Затова ви моля, като слагате тук дрехи, ги носите на болни хора. Няма да стане дъщеря ви, сина ви имат свободна воля. Тая дреха няма да ги направи светци. Вие се молете, доведи ги до покаяние, но за да дойдат до покаяние, ще дадат бой. А им говорете, ще отидете в ада. Ще отидете и аз го говоря, нека чуе целия свят. Блудниците и прелюбодейците са в ада. Ако не са се покаяли, Бог им е дал шанс да се покаят. И когато се покаят, да изповядат греха си, ама и да го оставят. Не само да днеска да кажа на свещеника, ами да вирих на въжа си, утре, другата неделя пак. На другите пости, айде пак. И да остави, повтарям го, дойде един красив мъж, летец, рус с сини очи, красавец. Имал някакви проблеми и Святия Дух ми казва, кажи му, че изневерява на жена си, ако не престане, ще умре. Той се усмихне и казва, да, задирам жените. Това беше отговор. Пред Бога ви говоря, това беше отговор. Дойде един брат, сириец, и казва, едно момиче от Божия църква, много духовно момиче, напусна църквата и тръгна с рокерите, тия с моторите. Тръгна с рокерите, обаче се разболя от рак. И той донесе една дрешка, да се помолиме на една дреха, и ние се помолихме, помазахме и той я занесе в болница. Сънувам сън, че съм на гарата, стъпвам на ескалатора, той тръгва надолу и потъва дълбоко в земята и заставам пред една зала и там една железна врата и там стои един мъж, някакъв като воин. И там това момиче и офицера стоят пред вратата. И аз в съня го питам. Тия какво правят тука? Чакам да ги хвърля вътре. А това е вратата на ада. Вратата на ада. Чакам. Защо? Защото тя е блудница, а той е прелюбодеец. И аз казвам там на сестра Янка, кажи му на оня офицер, че ще отиде в ада, ако не се покая. И тя казва, бе, брат Петре, има красива жена с две дечица като ангел. Една вика, едно грозотило вика там, една грозна магия ли му направи, кво му направи вика, върти се около нея и изневеря. Защо бе човече? И какво става? Мина известно време, той почина. Разболя се от рак на лимфите и много бързо го унищожи този рак. А това момиче, Дълшат се казваше този сириеца, занаса дрешката и казва, тая дреха, молихме си при брат Петър Велев, Бог да те изцери, вика, не ме интересува Петър Велев, иди ми извикай приятели, а еди кой си. А тогава имаше карантина вътре. И той отишъл, извикал го, но не го пуснаха в болницата. Пак се връща тя, той при нея и казва, момента, когато се връщам, тя изведнъж започна да пищи и да крещи и да вика. Ужас, ужас, ужас! И така издъхна. Вярващо момиче, благословено момиче, кръстено, обаче се отклонило. И затова ви казвам тия неща. Моля ви се, няма да стане с тая дрешка дъщеря ти и сина ти да се променят. Говорете им. Защото ще дойде време, когато тя ще каже, дъщеря ви и сина ви, да си ме пребила от бой, да си ме запалила жива да изгора, но да не съм вършила тия грехове и сега да се пържа в ада. Разберете го това. Затова Исус хората говорят, че малко говори за небес, но много говори за това, което очаква човеците тия страдания. Ето и за Юда казва. Страшно ще бъде наказанието за Юда. Той човек по-добре да не се е раждал.
Толкова страшно ще бъде наказанието. И така, кажи сега, брат Христо, по словото. Стих 19, бъдете. И тъй, който наруши една от най-малките заповеди. Който наруши една от най-малките... Една от най-малките, само по памет, така има там за... за покрилата, но това е Светикус, говори чрез апостол Павел. За кои тия малки заповеди, ако нещо ти е добро ми става? Да. Най-малката заповед за мене е когато християнин, мъж, влиза в Божия храм или трябва да се помоли, да си свали шапката. Има ли по-тежка, по-малка, по-лесна заповед? И най-малката за жените е да покрият главите си, когато се молят. Изпълняват ли? Всички мъже и малки момченца, като влизат в храма, си свалят шапката. Жените вън, а, не, сега ще си разтура фризура. Дадох 5 лева за, на фризур, сега ще сложа. Има ли пастири, които учат, че жените не трябва да се покриват? Има ли? Е, мънички ще бъдат небесното царство. Може да са велики в очите на хората, но там ще бъдат мънички. И знаете ли колко са мънички? Като джуджета. Знаете ли кои са джуджета? Имаше един велик пастир в 50-ната църква и аз, той почина и аз съм имах сън. Един хор от жени в бели дреки и с бродерия тук, нали, такава народна бродерия, пеят Христос възкреси и смерт пик, смерт и смерт поправ и така нататък. И двама ангели го довеждат при него, там при тех и казва: пей, но всички беха с бели забрани. Пей! А той каза: не може да пее. Донесаха му един акордеон, сложиха му го на рамото и му казват: свири! А той извади от ръцете си още една пожарка. Само два пръста. Другите ги не беше. Само два пръста. Не, така бе. Така. И така. И нищо не се разбира от песента. И изведнъж този човек се смали, смали, смали и стана едно малко джудженце. Защо? Нарушава ли тая заповед? Махайте тия кърпи. Това е... Аз съм чувал от пастирите, не е моя работа да ги съда, ти само съдиш. Сестра ми вика, ти само съдиш. Но аз съм чул и го свидетелствам. Покриването на главите е, на жените е ориенталщина. Аз моите уши съм го чул. И тогава брат Фоти Янев, покойният Фоти Янев, се разсърди нещо и стана и каза: Божиите заповеди са валидни за всички ширини и дължини на земното кълбо. От полюса до екватора. От полюсите до екватора. И на всички ширини и дължини Божиите заповеди са еднакви. Затова ви казвам, скъпи сестри, това е най-малката заповед. Ако вие я нарушавате, ще влезнете в небето, но ще бъдете мънички. Малки. Една сестра казваше: брат Петре, добратата да съм. Само да съм там. Добратата. Добре, съгласен съм. Да си добратата. Ама аз мисля, че тя няма да е добратата, защото като влезеше некое момиче с голи гърбове или бюстове или тя, тиде, миличко, моля ти се, намира се пред Божия храм. Метни си нещо на него. Не си дошла тук да се леки. А тя правеше постоянно забележки. Нали, тя е покойна. Баба Ранча. Постоянно им правеше забележки. И вярвам, че е изпълнила тая заповед най-малката. И така е учила жените. Тук като една пастирска сестра ме среща, там жена ме среща на... къде беше на площад Света Неделя. Брат Петре, победихме. Какво победихме? Успяхме. Какво успяхме?
свалихме покривалата на жените. Ей, голема победа, вече. Голема победа! Брат Христо, искаш ли други малки заповеди? Ако вашата правда, ти поне каза, правдата е една, обаче аз мисля, че трябва истинската правда една, тая Божията, а другите правди, и Бойка и на... Еми има фарисейска правда. Да се молиме. Има различни видове правди. Сега. Добре. Нека да се изправим и да направим отричането, не сме го правили и сестрата, която е от Пирдоп. Сестро, ти седи, вие трите седете, ако има други тежко болни да седат, но повтарайте от цялото си сърце, защото ви казвам, чух глас от небето, който казва, който формално приеме мирния договор, няма да бъде изцерен, който от сърце го приеме, от сърце, той ще бъде помилван и ще бъде изцерен. И така, повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, идвам пред Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших, с думи, с мисли, с дела. Моля Те да ми простиш. Господи Исусе, аз от сърце прощавам на всички човеци, които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Аз обичам моите родители и почитам техните родители и прародители до трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им, от неправдите им, от беззаконията им и от пороците им. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, Господи! Защото като увисна на дървото на кръста, взема всичките мои проклятия върху себе си. Понеже е писано, проклет, който виси на дърво. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, магьосничества и други сатанински дела, унищожи ги, Господи Исусе, защото е писано за Теб, като дойде Божия Син, ще унищожи делата на дявола. Сине Божи, разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в твоята църква. Разруши делата на дявола в България. Разруши делата на дявола в България. И нека в България да се явят Божиите дела. И нека в България да се явят Божиите дела.
Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им лъжливи дела. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Моето желание, Господи, е тук на земята и във вечността. Да бъда с теб, с твоите свети, с твоята църква. И затова те приемам. За мой личен Господ. За мой личен освободител. За мой личен спасител. И за мой личен универсален лекар. И те моля, освободи духа ми. Спаси душата ми. Изцери тялото ми, Господи. Слава да бъде на името. Амин. Сега ще се помолим, седнете за тая сестра от Пирдоп, защото трябва да взима влака. Да. Сестро, търсете църквата. Нещо сте сърдити, може би там, доколко разбрах. В Пирдоп има църква, в търсете каквато и ще да е църква. Влизайте в православна църква, ако трябва. Ако не ви приемат евангелски, никой не ти пречи там да влезеш настърни от тамбона, от алтара, да коленичиш, да се помнеш, Господи, помилвай ме и цари ме и готово. Един брат Илия, адвентист, адвентистите не влизат в православна църква. Те считат, че това е църквата на каква беше Изабел и така нататък. Обаче той е влезнал в Александър Невски, болен от левкемия. Помолил се при един страничен алтар там и казва, нещо се свлече от мен. Като излиза вънка по стълбите, усеща, че още малко нещо има. Връща се още една молитва и вика, усетих, че съм освободен. Отиват, правят му изследвания, лекарът казва, бе, какво правиш, бе, твоите изследвания се подобряват, всичко се оправя. Ми моля се на Бога. И докторът казал, ми да се молим и ние, ми молете се. Разбирате ли? Разбрахте ли ме? Ако в една църква, в една синагога Исус казва, не те приемат, отиди в друга. Нема да изходите синагогите, докато дойде Божия син. Добре, като е време да си тръгвате, тръгвате си, нали? Добре. Сега, също и бележките, пак ви казвам. Ние се молим за тия бележки. Обаче, ако човека не вярва, ако хули Бога, вместо благословение ще има наказание. Разберете го това. Тръгваш. Всичко е Бог. Господа бъде си теб си. Не бой се. Само на Бога ръчите. Абе, тук да не стана, много пожарни летат, бе. Кво става? Кажи. Кажи. Ти го. Когато говореше за защита, че цял живот те защитавал Бог, виждам един военен самолет от старите, който прави виш пилотаж. Прави такива лупинги и различни фигури във въздуха. Еми, аз не съм правил лупинги, ама не знам какво означава. Дали не е некой ангел, който ме пази? Ама не, аз знам кой ме пази. Бог ме пази. Негова е славата. Негова е славата. Той може да каже на ангела си, иди да запазиш този човек. Иди го защити от враговете му. А вие знаете един ангел какво може да направи. За една нощ ликвидира 185 хиляди. Един ангел. Така че човеците не могат да му се опънат на ангела, но Господ праща и казва, аз ви казвам това, което съм чул,
чул от Божия престол. Ще ти помагам. Край. Едно изрече. Ще ти помагам. Скачайте, рипайте, кой каквото иска да прави. До кога ще ми помага, не знам. До кога? Кажи. А може и да има опитности, нали, в живота, самия живот. Да се помолиме за Паулина. Внучката ми на 22 години не работи, а и не умее нищо да работи. Ами, Паулина, ти защо не си я научила Паулина да работи? Учи, мило, учи та да не работиш. И какво е това тия родители, бе? Абе, учете го от малко да работи, бе. Учете го, бе. Момина, 30 години, ги питам, какво можеш да готвиш? Еми, само едни картофи мога да пържа. Е, байка ти, що не те научи да готвиш? Утре ще се ожениш, но и трябва да сготвиш. А, ми мъжа ми да готви, аз няма да готвя. Е, има там ресторанти. Абе, учете ги, учете децата, те от малки ги учете. Вижте какво правят момичета. Или кукли, или готват нещо. Момчетата нещо майсторат, или разглобяват автомобилчета, или ги чупат, или нещо. То му е дадено това. Ма учете ги. Добре. Вярвам, че Господ може да помогне да й даде ум Христов, за да може да работи и да започне да работи. Амин. Дай Боже тая Паулина, сестра Стоянка, да почне да работи. Ама учете ги на работа, бе, не ги учете на... Е, това е доста голем. Слава на Бога! Молихме се за сестра ми от Тетевен. Болеше я крак поради счупен прещен и Бог е премахнал болките. Сега само е изтръпнал. Тя ми се обади още в понеделник, за да ми каже за това чудо. Слава на Бога! Тук се молихме на една дреха. Къде е сестра? Тук съм. А, добре, да. Желая да се молим и за дъщеря ми. Бог да направи чудо и с нея. Амин. Бог да я освободи от всяка нечиста сила, която не й дава да спи, не й позволява да яде, не й позволява да дойде тук. С мен да се молиме всички за нея. Не желая да пие лекарства, не иска да идем и при лекарите. Изобщо сме за молитва. Така притеснява много и своето дете, да се молим Бог да изгради огнена защита около детето, да го приведе в кошарата си, да го новороди и пази. Амин. Алилуя. Ваша сестра, вие я чухте. Ще се молиме за пълна победа в този дом. Брати и сестри, възрастна вярваща жена от Божурище дава стая ли? Етаж. Етаж? Да. Под найем. За контакти седи кой си телефон, ако има човек, който търси квартира. Господи всемогъщи, окажи милост към Ани, семейството и завинаги по Твоята милост. Да бъде по Твоята милост. Аз също предлагам една сестра Ани от Долно Камарци да се молиме за защита. Аз съм ви казвал, че нейното дете е на 4 години и то сънувало сън. Казало, мамо, сънувах сън, но искам да го кажа на Петър Велев. Е, кажи го на мен. Не, само на Петър Велев. И тя ми се обади и аз си казах, аз му разрешавам, нали, да го каже на теб. Трябва да каже, защото къде ще го търса, къде ще дойде той, аз трябва да хода, да каже на майка си сън. Ами сънувах сън, вика, че ми се казва, че майка ти е много тежко болна и ако не вземе мерки и не отиде на лекар, ще умре. 4 годишна.
И тя отива на лекар, оперират я и сега са изкарали от болницата и сега е добре и постъпва на работа утре, други ден в понеделник. Но много е притеснена там от работа, какво ще бъде, нали сега е болна. Тя е военна, военизирана, работи към военните и е трудно. Нали, там трябва да тича, да... Но Господ да се смири и над нея. Брате и сестри, предлагам за молитва семейството на сестра Силвия за изцеление на дъщеричката и Йона от инфекция и за взаимоотношенията с съпруга и сестра в Господ. Милост за тази сестра Йона. Господ да се смири и да я освободи от тази инфекция. Да се помолим на нашия Бог за изцеление, здраве и работа за Татьяна, Даниел и Стоян. Милост Господи за това семейство. Пълна победа. Моя син Милен иска да откаже цигарите и алкохола, но не може. Радостина. Радостинка, трябва да го доведеш тук. Трябва да го доведеш тук и Бог ще го откаже. Надежда има замайване и трудно се движи. Лекарите не могат да сложат диагноза. Подкрепете ни молитва. Майка й. Надежда, кръстена ли е? Да. Кръстена ли е? Да. Да се молиме за нея, Господ да даде победа. Да се помолиме за покаяние и работа на моя син Николай, майка му. Амин. Ще се молиме, ама знаете ли какво се получава? Предлага ви се работа и викат, а не, не, това не е за мен. Не е за мен. Брат Петре, намери някоя жена. Да я гледам. Обаждам се там на една сестра. Ами, тя добре ли е? Ами, не е добре. Тя, ако е добре, няма да има нужда от теб. И какво е? Ами, не може да говори. Едната ръка не работи. Едната работи. О, не, не, това за мен не става. Ами, некоя, която да е добре, нали, ти да си около нея, да си говорите само. Ами, това какво гледане? Аз разбирам, че някои не могат да дигат, ако трябва да се дига, да се обръща някой. И така, тия сестри, няколко сестри има, които все ми се обаждат за работа и като се намери работа, не им харесва. Бог да ми даде мир и търпение. Имам изпитание с моя син. Амин. Много е важно това. Търпение и мир. Господ, крайна сметка, ще го доведе до промяна. Да се помолиме за моята майка и семейството за покаяние Станислав Амир. Амин. Да се помолиме за покаяние на моя дом и род Александър. Амин. Благодаря на Бога за Анна, жената, която ми подари Александър. Бог да го благослови тоя мъж. Виждаш ли, че има добри жени. Да се помолиме за моите родители, за физическо изцеление, брат Георги. Амин. Да се помолим за работа за Борис и Николай и за всички, които искат да работят. Милост Господи и за нашата управница да се отворят работни места. Брата и сестри, да се помоли за пълно покаяние на Виктор и приятелите му. Амин. Ами той, Виктор, ако може да се измъкне от тия приятели, по-добре ще бъде. Лошото общество разваля добрите нрави. Татко Небесен, моля те за помощ за семейството и за мен. Излекувай от рак на гърдата. За дъщеря ми да си намери работа и мили в София. И жилище в София. За внучката Еми, Емилия, за здраве, вярвам.
ще ме чуваш и ще ми помогнеш, сестра в Господа Мария от Пирдоп, която си замина. Братя и сестри на Господ, да се помолим за сестра Милка за изцерение. С много силни болки е. Левият и крак е много удут и да заспи е невъзможно. Такива болки. Милост за тая сестра. За сестра Розалия да се помолим за спасение и покаяние на съпруга и Васил и дъщеря и Краси. Брата и сестри, за Николай да се помолим. Искам да имам лична среща. Иска той. А, не, ти иска. Среща с Господа да се покае, да се опомни на кого служи. Искам Господ да го притисне, да му говори на сърцето и така нататък. И да бъде Божията воля за Божието, на Божието време, сестра Цветая. Татко Небесен, моля те и цари ме, духовно и здравословно, моля те за малко ослабнало зрение, за моето ослабнало зрение, високо кръвно налягане и болки в краката. Моля те, Татко, помогни ми. Амин. Татко Небесен, моля те, посети и благослови духовно и здравословно болния ми баща, 93 годишен. Моля те, Господи, за Твоята намеса за разрешаване на имотните ни проблеми. Дай, Господи, победа, моля те, Баща Небесен, привлечи към себе си и моите чеда, син, дъщеря и внук. И мен ме благослови. Господе, праведен съдя, бъдете справедливи в тия делби, защото той много държи на това. Аз съм ви казал много примери от нашия живот и от живота на баща ми. От тук го... И сега мен ме е страх, защото гледам една нива. Имам там, съм я получил като наследство, 3 декара, но сигурно останала половин декар. От тук са влезнали, от тук са влезнали, от тук са влезнали и останало едно парчета. И като ги зашамароса, Господ почти пида, оле, откъде ми дойде? Не го желая, халал да им е, да я взема цялата нива. Обаче, Бог казва, не бутай стара межда. Не бутай, ще ядеш бой. Казвал съм ви това. На баща ми там, кумшията, вика, бай, Ваня, ще ни подпиши тук да си направим плевник. Подписвай, той направи къща. Дойдоха след това, влезнаха 2,5 метра навътре. Ами сега трябва 2,5 метра от местото. А вика, взимай си го, гради го там. Загради го той. Успокои се, седна там на пеката до къщата, крамите идват от полето, една края се отбива, мушнава в корема и до там му беше и къщата и местото. От другата страна, другия, бай Ване, тук 1 метър трябва навътре да влезе. А дедо ни кога ги е делил, е направил по един гълъб от глина и го е изпекал и го е зазидал там. И казва, гълъба, кой го мръдне, няма прошка. Той е бутал там, он е бутал там, халал да име, взимайте, ама резултат такъв. И сега, оле, защо стана така? Ими, стана. Брата и сестри, моля, помолете се за синя ми Петър. Господ да го освободи. Благодаря ми, сестра Мария. Амин. Милост за брат Петър, Господи, слава Тебе. Да се помолиме за пълно покаяние и цялостното ми, на цялото ми семейство и целия
мирот. Амин. Всека молитва казваме: Господи, дома ни, семейството ни, рода ни, роднините ни, да се помолиме за спасително покаяние на и царение на брат Кирил и брат Арсо. Амин. Мили брата и сестри, да помолим Бог за здраве на моя съпруг Пламен, на неговата майка и на децата Велизар и Гергана. Също Бог да даде здраве на Иван, Георги и на мен, сестра Таня. Амин. Господи, моля те, пази Румен от присъда и от всяко зло, болест и беда. Моля те, в името на нашия Господ Исус Христос. Амин. Благодаря ти, че чуваш молитвата ми и я изпълняваш, защото ни обичаш. Благодаря ти. Благодаря ти. Не мога да го разберат. Боже, да, завъртени са така, с завъртулки. Благодаря ти, Боже. А Боже, моля те, ти знаеш колко ми е нужно в момента. Моля те, отнеми всяка трудност, всяка тежест от мен, от живота ми. Покажи ми помощ и погрижи се за мен, за чедата ми, да бъде Твоята воля в нас, за нас. Амин. Еми, Господ да действа. Ето, през скърбище минавате, вярвайте, че Господ действа. Небесни Отче, в името на нашия Господ Исус Христос, когато изпрати за нашето спасение, те моля за изцелението на моя живот, работа, за моя син Герасим и изцелението на семейството, на семейните ни отношения, Стефан, село Макоцело, той си замина, брат Стефан. Така, брати и сестри, вързаст на вярваща, да, жена, отделихме телефон, ако има някой, който да търси квартира, дава етаж. Опитал се, без очила да чета, малко ми е по-трудно, но чета, ви казвам, защото беше казал един брат пастир, Бог да ги помилва тия пастири. Абе, това Петър Велев само говори за изцеление, що не си изцеруй очите, що чете с очила. Ето, мога да чета и без очила. 79-та година съм. Обаче, ние знаем от Библията, че Исак, какво стана? Беше на възраст и не можеше да вижда. И така Яков излага баща си, защото той не го видя, че е Исав. И се представи за Исав. Мислите ли, че Исак не е бил благословен от Господ? Защото не е виждал на стари години. Ето, виждам и без очила. Е, с очилата ми е по-ясно. И по-далече, може би. И затова ползвайте очилата, не се срамувайте, не се притеснявайте. Сега да използваме постиженията и на науката, и на техника. Ако има някой друг, който да каже, брат Христо, казвай. Аз сестра, искам да подчертая, че говоря за грабители, аз първо се моля Господ да ми прости грехове. Това е част от покаянието. Защото грабители си имал, има и ще има на тази земя, докато да спеши. А ми прости греховете и да му освободи от те. Те са град, когато ще сме град мен. Ама нашите грехове да прости, а не техни. Твоите, конкретно, защото Твоите. Аз рекох, че ти предлагаш да се молиме Господа прости греховете на грабителите. Няма да им прости. Моите, брате, моите. Добре, извинявай, не те разбрах. Покаяние, а пък грабители ги дори в център. Те не са в центъра. Да. Покаянието е в център. И другото е, че пак ме тормози от млад привързаност, значи привързаност страдам, от трасеност и от немаливост. И че бивахме миния път с ликовете, че повече надежда има за безумни надежди за прибързане. Не искам да бъдат по-здрав безумни. Амин. Господ да чуе, ето, предлагаш го, Господ те чу.
Сестра Сарка ще се молим. Много ми пречи. Правя небрежна така припъзнена краска, штрак, чупих едно стъкло. Нямам ли нищо на мен, защото да е права. Ето и един друг един проблем, но не искам да занявам събранието, но това е сега това го вижда, това е основно. Господът поради покаяние на народ и управниците с покаяние, амин, няма да може да види. Ето виждам Лозан, дори и в огъня БКП-ско знаме, пиратско знаме, Господ. Ами вижте, тия работи ще паднат, но трябва търпение. И народа да се упомни и да се свести. Да се свести и да се упомни, защото викат не сме крали, обаче аз знам на хора, които са били активни борци, срещу мене, Мишо се казваше това момче, баща му беше ятак, не знам какъв активен борец, и казва, дадоха ни мика пари, нали, раздали се на всички активни борци, да си купиме кола, но нито аз имам кола, нито аз мога да карам, нито жена ми, никой, нито майка ми, нито баща ми. Искаш и вика да си ходиме заедно на работа с теб. Работехме заедно в завод 6 септември. Ти ще караш колата, от мене колата и бензина, от тебе возенето. Викам, не имам проблем. Возихме се до едно време и по едно време избикаха в кат. Снимали са колата. А вика, къде караш и с улиците на София 120 км? Викам, това не може да бъде. Това не е верно. И как не е верно? Ние сме те снимали. Я да видя снимката. На снимката се вижда отзад един шофьор с една буйна коса. Викам, я ме гледай аз мене, такава коса ли? А отидах с Мишо. И той вика, абе не е той, бе, кой си, защо си ми довел той? О, ама той е, он е моя комшията. Викам, Мишо, до тука съм с тебе. Имам си градски транспорт, стигаме. Когато беше и Церена Светлана, казвам истини. Беше и Церена Светлана. Баба й беше обещала, че трябва да отиде да свидетелства на лекарите. Тя обаче не отива. И когато й казвам, защо не отива? Чак тихо, тихо, дадоха ни едни пари, вика, сега си купихме кола. Купиха си кола, пари. Какви са тия пари? Кой ги раздава така? На активните борци. Активни борци, пари. Какво значи това? Крадени пари. От кого? От Чичо на село. 50 стотинки трудов ден. Какво е това? 50 стотинки. 70 стотинки. От там, еми крадени са. И са раздавани на активните, за да ги пазат. Еми да ги пазат. Да ги пазат, ама виж какво става децата им. И какво стана с това, Мишо? Жена му нещо стана, психично се разболя и влезна в психиатрията. Ето там са парите. Давате ги сега за лекарство. Затова тия грабители не са вчера. Те не са вчера. Аз съм ви разказвал случая с моя случай. Направил една ведомост там. Рационализаторска бригада в завод 6 септември. Бригадир Петър Велев, 50 лева. Директор Танове, 5000 лева. Дано това е 5000, он е 5000, той е главен технолог 5000. И викат, тук трябва да разпиша тази ведомост. Каква е рационализаторска бригада, бе? Вие не сте работили. Директорите се наредили там в рационализаторска бригада. И аз казвам, Господи, да взема ли тия пари? Ако ги вземи, ще ти купат погребален ковчег с тях. И минавам по край Света Неделя, там имаше една малка църквичка, така пона, надолу към Възраждане. И гледам там наредени такива погребални ковчези, викам, абе колко струва един погребал? Абе различно са, вика, зависи дали с какво са варак такъв, златен или сребърен, но около 50 лева, е точно толкова. Отивам там, касиера вика, абе, гонат ли те, бегай, дават ли ти зими, какво се правиш на лотите? И аз се разпиши тук и зими 50 лева, кой ти ги дава. Викам, нема да ги взема. Защо? Защото ще умра. Е, как ще умреш, бе? Еми така. Идва там един заместник, директор, и казва, и ако умреш, еш при това небесен отец. Дай Боже, викам, там да отида. Да не отида при вашите отци там на кръците и разбойници. Разписали са ми и са оправили ведомостта. И са оправили. И какви са? По 5000 лева. Оп, джобът.
Ми това не е от вчера. Това и сега си върви тая работа. Кажи, брат. Той човек е досвидетелствал, че един тир в партията на Москва зала Кашон е спрен един преклис. Какво е един тир? Не те разбрах. Един полковник от Държавна сигурност се охранява един тир в парк Москва. Той е полковник Александър Илиев и той казва, казвам го пред целия свят. В парк хотел Москва докараха два тира, не един, два тира и раздадоха за тия червени куфърчета, които става дума. И раздадоха кашони с валута и пари. И един такъв кашон получи Слави Трифонов. Той го казва, да ако жене ме разстрелят. И всичките тия политици, големи дето се правят на демократи, вземаха по един кашон. А аз съм пазал парите. Какво е това? Какво е това? Къде са тия пари? Чи са тия пари? На България. Държавните пари. А народа мизерува, айде ще съберем, ще дигнем цените на тока, ще дигнем цените на водата. Аз не съм видел. Писали са ми, знам, че дадох 100 лева за вода на село. А преди това съм получил една друга бележка, 50 лева. А там е било 10 стотинки водата. Тук е 90, ако не се лъжа. Ама там 10. А, 90. А? Тук колко е? 60-70. Аз съм, много съм изостанал. И са ми писали в едната бележка 1000 кубика вода. Направете вие сметка техниците, кога ще извърта аз 1000 кубика. Писали са ми на едната бележка 1000, на другата 500 кубика. И аз загрях сега, като видях бележките. Чакай бе, аз на месец тук върта по 3 кубика максимум вода. Абе как 1000 кубика бе? И те свиват уши там. Как че ми пишете 1000 кубика? Пишат и 5 пари не дават. Е, какво да правим с тия хора? Аз съм виновен. Като гледам бележката, трябва да проверя и да видя. Я да видя какво пишете. Колко кубики? Какво плащам? И така. Ние сме си виновни. Обаче, това ще стане. Ще бъдат изметени, защото Бог е какъв? Справедлив! Праведен! И затова, ако между вас има такива активни борци и сте взимали по един кашон там, дайте по някой лев на Мария там, на сина и да вземе да си направи операцията. Моля ви се, ако има такива, които имат повече пари, Стайко трябва да си направи зъбите, пенсионери, колко ти е пенсията? 250. Колко? Последно 250. Без зъби трябва му 100 лева да си направи зъбите, ако някой има желание да бръкне в джоба и да му даде да си направи зъбите, Бог ще го благослови. Кажи. Да се молиме за баба Неджибе. Господа се смири, боли е ръката, болят и краката, много е тежка. Килограмите се казват думата, милост за тия хора, милост. За Сарка, краката, ръката, тя и сул беше. Очите. Очите. Добре. Кръвоносни съдове. А, отиде там Елеонора назад. Съвършено изцерение. Със съвършено изцерение на сестра Сарка. За... най-много за зрение. Мило за Александър. Мило за Киро. Да се покае това Киро да не я тормози. Мъжи. За Данчо. Да се помолим, за? За Данчо. За мъжи. За Данчо. Да, много. Ама той Данчо ли или Йордан? Йордан. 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 Казвайте имената. Той си с... сега и панна. Панна. Да. Ударени се некъде. Се молиме за Йордан. За Георги. Да се молиме за Георги, ама говорете му, ето ви сега, това е истината. Ако иска една среща с полковник Илиев, Илиев, той ще дойде и ще каже, бидех, кашони, пари, взимаха тоа политиците и се наредиха по един кашон с пари и духнаха и сега разполагат, накупиха. Сега плана може би на покойния този Вулкано е бил правилен. Тие човеци да започнат бизнес, нещо да произвеждат, народа да произвежда. Ма те си накупиха джипове, направиха се вили,
И снимат ги там вилите по това, ама какво като ги снимат? И нищо, и нищо. Кажи, брат. Ако беше страна, това ще да е благословени, обаче ти пари реално да има проклети от ти пари сам. Ема то нема благословението. То е така. То нема благословението ти пари. То е проклятие. А ако са започнали някакъв бизнес, да са били такива инициативни хора, да направят нещо, ще има работа за други човеци и Бог ще ги благославя. Ще имат работа, ще има нещо, ще се върши. Ще се произвежда. Добре, там една ръка се дига. Аз искам да ви помогна вас, Селидър. За Димитър. За децата на България, започват абитуренските балове. Бог ти припази и завиля. Амин. И моите праци да ви прави Димитър, другата събота ще бъдат абитуренски. Видехме ги, да. Видехме ги, тия абитуренти от деве. Навирили глави отвънка. Големата работа. Завършват средно образование и утре не могат да си намерят работа. И какво е това образование? Средно. И какво е? Нищо. Големите гюрунти. Всичко това се прави умислено от търговците, за да може да се купуват рокли, да се купуват костюми, да се купуват, да се харчат пари. И вместо да се ги съберат тия пари и утре като им дотребват или са без работа да могат да си спестат някой лев, както и тия сега по тия рок-концерти, 60 лева билет. Какво е това? За тия младеж. Еми, какво да правим сега? Липса на мъдрост. Друг има ли да предложи да се моли? Няма. А, иде на ръка. За една сестра и за изцерение, болницата е, някакви проблеми за там женски, и върхочетка ми, тя за покаяни за изцерение. Ма Руса ти ли си, бе? Руса ти ли си? Аз съм, да, защо? Ай, познахте по гласа, иначе не те познах. Направихте на тази бойка. Добре, да се молим за тия души. Господ чува, Той е везде същ, Той знае всичко, Той чу всичките тия бележки. Тия бележки. Как е окото на Петя? Добре ли? Ами има някакво подобрение, ме казва, че поне месец тя да мине. В същото време си работи пак на възпалителен процес, но тя ще се почва комисия. Се молим за Петя, за пълно очистване, освобождение и царение. Аз искам да се помолим за моя племенник. Той е племенник на моя брат Георгия. Той е причина, защото се след смъртта на неговия брат Ивайло, той се обръща към Бога, не е покаян. Трудно име в семейството. Много име е трудно. Няма да работа и банката. Почнал е работа от една седмица. Таксиметър, въпреки че има образование. И сега преди 3 дена е качил в колата 3 тигри. Закарал ги в факултета, прибили се до ограда. Аз моля, когато съм ще бъде покаяни на него и на целия дом, както на малко ми да почнем. Това е първото, което искам от Бога и всички, които можете да се настъпим на този дом. И Бог да пази този син, който ме остава. Това е моя добре да пази. Добре, нещо. Аз за покаяни. Така ви. Моя син да бъде покаяни. Това е Бог. Пази се. Добре. Друг? Няма. Еми да се изправим. Всемогъщи Боже, Ти си мощен да разрешиш всички тия проблеми, но Ти си и вездесъщ, благословено да бъде името Ти. И знаеш, тези нужди преди да бъдат предложени писменно или устно на това събрание.
Ти ги знаеш, Господи, предварително. Амин. И затова ние те молиме, идваме в името на Твоя единороден и възлюблен Син и молиме за Твоята милост към нашите брата и сестри. Милост, Господи! Милост за Сарка! Милост за ръката й! Милост за краката й! Милост за Неджибе! Милост за ръката й! Милост за краката й! Милост за тия хора, Господи! Милост за Георги, Господи! Откри му се да те познае, да разбере истината! Милост за Твоя народ! Милост за Петя, Господи! Окото й, крака й, молиме за пълно, съвършено, божествено изцеление, Господи. Милост, Господи, за децата, за внуците на сестра Здравка. Милост, Господи, за всички наши брати и сестри. Милост за Твоя народ, милост за Твоите деца, милост за Твоите чада, Господи. Молиме Те тези бележки да бъдат разгледани като писмени молби пред Божия престол. Молиме Те, Душе Святи, да ги предложиш в името на Исус и за всяка една бележка чакаме, Отче Святи и правени заповед от небето. Нека бъде Твоята воля в нашия живот. Слава, чест и поклон на името Ти. Благословено да бъде името Ти, Господи, слава Тебе. Молиме Те за младежите и за абитурентите. Господи, не допускай катастрофи, не допускай жертви през тия дни, когато тия младежи се радват, защото са завършили средно образование. Моля Те, Господи, пази ги, опази ги живи и здрави по пътищата, по ресторантите, опази ги, Господи, от греха, опази ги от пиянства, защото помним некои такива абитурински балове напълниха Пирогов, пияни момчета, момичета, това да не бъде сега, Господи. Смили се за младеща на България. Слава да бъде на името Ти, Господи. Ето пропочаха тук 4-5 пожарни коли, може би нещо има пожар тук около нас. Ние Те молиме, Господи, смили се за тези хора. Смили се за Твоя народ. Не допускай, Господи, България да бъде разграбена и унищожена. Смили се за България. Господи, има планове България да бъде разпокъсана и унищожена, но това са планове на антихристи. И ние Те молим техните планове да бъдат унищожени в името на Исус и да се яви Божия план за България. Слава да бъде на името Ти. Господи, ето миналия път си спомнихме за Джони Ноер. Ти си говорил на сина му на остров Патмос и си казал: видях злостраданието на българския народ и отивам да го избавя. Господи, дошъл си в България да избавиш българския народ от злостраданията. И затова Те молим и тия, които ограбиха България, докарай ги до покаяние. Ти си мощен и силен да ги притиснеш и да ги докараш до покаяние. Слава да бъде на името. Халилуя! Халилуя! Слава Тебе, Господи! Благодариме Ти, слава Тебе! Благодариме Ти за помазанието, за силата, за благословението. Благодариме Ти, Господи, Сине Давидов, благодариме Ти, ние вярваме, че Ти пазиш България, че Ти бдиш за България, защото много пъти си ни опазвал от катастрофални разрушителни земетресения и не е имало нито една жертва. И занапред Те пазим, Те молим да ни пазиш и занапред от наводнения, от земетресения, от вътрешни междуособици. Господи, да няма никакви жертви. Слава Тебе! Молиме Те, вразуми управниците, утре, други ден, кога ще правят правителство, Ти знаеш, нека бъдат избрани достойни мъже и жени,
които обичат българския народ, които не ламтят да станат милиардери и милионери. Такива човеки избирай за управници, Господи. А тия, които ламтят безбожници, алчни грабители, препани ги да се препънат, Господи. Слава да бъде! Разкрий нечестивите им дела! Народа да ги види и да се отврати от тях. Слава Тебе! Господи, милост за децата на България! Милост, Господи, за Христо, сина на Панталей и Теменушка, да няма никакво осложнение в ръката му. Господи, раните да заздравеят нормално, нервите да бъдат възстановени, сухожилията да бъдат възстановени, за да може да си движи ръката и да употребява ръката си за добро. Смили се за целия им дом. Молиме те, Господи, за Димитър, това момче, избави го от притесненията. Моля те, Господи, за тия момчета и момичета, които се обаждат, че ги атакуват сексуални бесове. Ние те молиме, Господи, вразуми ги да млъкнат, да не говорят против Исус Христовата майка, а със страх и трепет да споменават Господното име. И развържи ги, освободи ги от тия нападения. Да бъдат свободни, защото ако синът освободи някого, той е наистина свободен. Сине Давидов, смили се за народа ни. Помилвай народа ни, Господи. Моля те, Господи, да се отворят врати за работа на полето, врати за работа в фабрики, заводи. Всички са се юрнали в търговията. Айто ти предупреждаваш, където има купувам, продавам, греха се вмъква. Греха се вмъква в търговията. Сине Давидов, смили се за нас. Помилвай, Господи, тази женица Мария, която си замина за Пирдоп. Изкорени раковите образования от тялото й. Възстанови нея и дъщеря й. Защити дъщеря й от грабителите. Слава да бъде името ти. Господи, смили се за възрастните, за пенсионерите, за тия, които са по болничните легла. Молиме те за нашите сънародници в Германия, в Чехия, в Украина, в Канада, в Съединените щати, в Мексико, в Южна Африка, в Сингапур. Нашите брати и сестри, помилвай ги, Господи, смили се за тях. Там, където се помага им, Господи, и пази ги от всякакво зло. Те са странници в чужди страни. И ето ти предупреждаваш Израел, че ще бъде наказан Йерусалим съсипан, защото в Йерусалим странниците не се грижили, не са се грижили за странниците, а са ги презирали. Помогни ни на нас, Господи, да бъдем внимателни към тези човеци, които са емигранти от Сирия, от Египет, от други страни и са избягали тук и търсят препитание. Да не ги презираме, но да се отнасяме като с равни, защото Господна е земята и всичко, което я пълни. Господи, желаеме нашите политици да се опомнат, да се свестят и да не злобеят едни срещу други, но да помислят за благословението и доброто на целия народ. Чуваме, че ще има някакво програмно правителство, нека там да влезнат хора с чисти ръце и с непорочни сърца. Такива мъже и жени издиги в това правителство. Господи, да бъде волята ти, защото знаеме, уверени сме, че от теб зависи. Не от гласовете на гласуващите, от теб зависи, Господи, защото от ти сваляш царе, ти поставяш царе, ти сваляш управници, ти поставяш управници. Нека достойните да бъдат за управници на България, не мошениците, а настойниците. Тези, които са настойници на Твоето
Господи, стадо на Тоя народ, които обичат и се грижат за народа, те да бъдат поставени, ако е волята Ти. Ние изповядваме, че сме народ грешен с много грехове, окултни грехове, магьосници, гадатели, брачки, астролози. Господи, съжаляваме, че Той народ се увлича по сатанинските култове. Смили се за народа ни, Господи. Милост за Той народ. Господи, молиме Те за брат Димитър Куличев, укрепи го там, където е, благослови го. В старините му сили му давай, благослови и дома и семейството му. Господи, слава Тебе, и той е вдовет, но Ти, вярвам, че се грижиш за него. Господи, молим Те за всички, които разнасят благата вест, благовестители, учители, наставници, свещеници, които проповядат искрено и чисто Твоето Слово, такова каквото е, без да угаждат на църковни доктрини. Сине Давидов, смили се за нас. Молим Те за Андрей от Горна Оряховица, за Сашо от Горна Оряховица. Помогни да си намерят другарки и да създадат семейства. Ние се молим за всички такива, които искат да си създадат семейства. Помогни им, защото Ти си световни, Господи. Единственият правилен избор е при Тебе. Господи, молиме Те за уния, които са без работа, които търсят работа, според специалностите им, според силите им, според възможностите им. Отвори врати за работа. Отвори врати за работа за нашите брати и сестри. Милост за уния семейства, които има вражда, които има война. Помогни на сестрите да се смират. Помогни на мъжете и те да се смират и да обичат жените си и да настане мир в домовете им. Господи, молиме Те за мир в София. Молиме Те за мир в България. Молиме Те за мир в Йерусалим. Молиме Те за мир в Израел. Молиме Те за мир в целия свят. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, Господи. Молиме Те да чуеш нашите немощни молитви и да ги изпълниш в сила. Господи, молиме Те за всяка нужда, която тук са дошли брати и сестри, но им е било неудобно да предложат нуждата си. Било им е неудобно да изкажат в молитва своите проблеми и нужди, а тайно в мислите си са пожелали. И понеже Ти виждаш на тайно, въздай им наяве и радостта им да бъде пълна. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата. Кой? По телевизия даваха за една лекарка в Испания. Една лекарка в Испания, която много притеснява. Не знам дали сте чули. Не, не съм. За една лекарка българка. В Испания. Българка, да. Какво е? В там с правителството. Преследвана, пре... Да. Господи, аз не гледам телевизия. Много голям. Молиме Те за тази българка лекарка, която я притесняват в Испания. Господи, всемогъщи Боже, защити я! Защити я, Господи! Сине Давидов, смили се за нея! Защити я, Господи, и помилвай я! Слава да бъде на името Ти! Молиме Те сега, чуй всяка немощна и слаба наша молитва и изпълни, молиме Те, волята си, като отговориш със сила и благодат на всяка такава молитва. Благодариме Ти, Господи, помилвай ни, молиме Те за всички тия нужди, които брат Христо предложи за себе си и помогни му. Помогни на всеки един от нас, който наблюдава живота си, има пречки в живота си. Махни пречките, Господи, и освободи тия човечи. Слава Тебе! И сега желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя син ни е научил.
да се молиме и като се молиме да казваме Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието. И се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не се има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има видение, откровени, да бъдат изпомянани. Слава Божия, може да се вземете дрехите. Вие имате родини, приятели, такива, които по тия политически истории, говорете им да се опомнат, защото като дойде огъня, трябва да се плаща след това. Те си мислят, че са се скрили. Нищо открично не има в този свят. Пред Бога всичко е ясно. Всичко се знае. Когато се молеше, пак да опази Господ в България, ще започне с тази земетресения, обаче тук идва такава мисъл. Да няма жертва, обаче чувам това нещо в мисли. Този път ще има. Молете се да бъдем по-малко. Какво? За земетресение, Господ опази. Този път ще има, но да има по-малко. Чувам мисъл. Ние ще се молиме да нямаме брат Христос. Аз само цитирам. Ама ти си го казваш, ама ние аз ще се моля да нямам. Ба, сега Господ, ако допусне, сега какво бъде да направя аз си Бог? Добре. Помня, че ти имаш някакъв сън, нещо пропада се здраве, че Бог пропада до втори етаж, до третия етаж. Скоро имаше сън. Пропада и се изкривява на една. След това имаше сън, че някаква маса народ им дотуш към богатия билет, там от към родакци. Дано пак да нема. И чуваш 5700, ама какво е, не знам. Пак ти казвам.
и спомената някой момиче, което може би е обладан от такива сексуални или някакви други демони. Значи виждам предната част на един танк, който тръгва да върви. Ами да уповава на Божието всеоръжие. Облачете се в Божието всеоръжие. Вземете шлема на спасението. И така нататък. Вземете щита на вярата. Обувайте се в благовестието на мира. Нали аз казах няколко думи, поне които ги атакуват такива духове. Сутрин да се молят и вечер да се молят. Опази ни от бесовете на сладострастието, от сексуални бесове и демони. И Бог ще ги опази. Това е пътя. Обаче ако пуснете, сега не знам дали това, но това момиче ми казва, че един ден случайно си пуснало там и не случайно, а там телевизията имало за възрастни разни гнусоти и после ще ви е нападнат тези. Нормално е, ако гледате тия буклуци, през нощта да ви нападнат, да влезат такива квартиранти, как ги наричат, неканени квартиранти. Нормално е. Какво има да гледате? Гнусоти. Вижда се една заседателна зала, като заседателната зала на Народното събрание, пълна с хора. Сигурно има ангели там, по-правилно. Църквата е, това е. Може би небесната църква, тия грешки отиват в небето. Пожар. Когато се моли за пожара, чувам една дума – немарливост. Пожара от немарливост. За антихристите няма да успеят в България. За грабителите. Значи гори още много. Така пак някакво такова като старнище, обаче гори огън, силен огън. Ами грабителите не са житва с старнище и пише там. Ще изпрати ангелите си да събере бурените, да ги хвърли в огненото езеро и после ще прибере житото в своята житница. За Мария, която е болна от рак, където се молихме. Значи виждам един съд, като такъв от тия пластмасовите съдове, в които продават сладолет. Безцветен. Да. В него хартия бяла. Намачкана, така са на гънки, вътре между гънките малки дробинки, такива като съчния, ма лъскави, не знам какво ще рече. Лъскави се че. Нещо... Така. За правителството. Значи виждам гербовата зала на президентството. Под герба да стана президента, облечен с червена мантия. Не знам какво ще е. Власт. Може и от него да зависи. Да. Царска власт. Али облекоха Исус в червена мантия, му се подиграваше, че е цар. Али? Какъв Димитър повече. Значи първо имаме едно видение, ти може да се възпротивиш, обаче се сетиш до тези думи, ще бъдете царе и патриарх. Виждам на главата му една малка корона и в едната си ръка държи златен скиптър. А второто, което се казва е, то е моя чад. За безработните. Значи виждам един младеж с такава спортна лодка, който гребе в водоем с две гребла гребе. Безработните трябва нещо да правят за църквата. Трябва да работят за Бога и тогава Бог ще го отвори врати. Така, неизказаните молитви. Идва пак тази мисъл, каквото поискате, това и ще получите. За тези, които искат да си направят семейство, виждам младоженци. За действо, там Сашо, там тия други. А за българката, която е заплашена, значи
Виждам един военен вертолет, в който се намира войник, който се е прицелил с автомата, но не чувам стрелба. Вертолета лети и войникът се е прицелил, но не стреля. Еми, ако беше Бойко Борисов, те ще дойде да я вземе с вертолет. Ако беше министър-председател. Но те издават, не я защитават, там е въпрос. Не се тичат, а те не говорят по този въпрос. Не ги защитават. Не защитават нашите хора. Еми, има Министерство на външните работи. Има, какво правят? Вали, има ли друг някой, някакво видение, откровение? Ако няма, алилуя! Във вторник имаме молитвено събрание. Оние, които са, имат проблеми, това е молитвено събрание, специално за молитва за болни. Заповядайте във вторник от 6 часа. Вечерта от 6 вечерта. Тук от 6 вечер. Вече до 9 часа е светло, нема, но до 8 трябва да, 8 трябва да свършваме и до 9 да се приберете. А ще ни помажете ли? Може на края. На Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С народа ни, Амин. С църквата Христова на това място, Амин. В град София, Амин. В страната ни, Амин. И в целия свят. От сега и до века. Амин. Amen.
пейте повече алилуя, за да бъдете свободни. Прославете Бога.